грижа за това, че ни даде здраве относително каквото е. Ти си ни дал пълно здраве, но поради наши неразуми и грешки нанесохме немалко щети на телата и на душите и на духовете си. И те молим сега да ни промениш, да дойдеш при нас, да ни вдъхновиш за прослава, да се зарадваме в Твоето присъствие и да поживеем в Твоето царство, докато сме тук. А и ако сме устойчиви, ако това е Твоята воля и в следващото време, за да останем твърди върху Твоята истинска канара, за която Ти също си ни призвал да се основаваме на Теб, да строим къщи върху Теб. Амин. Къщи духовни, къщи духовни домове, основани чрез апостолите, учители, пророци и всички Твои угодници, Боже. Направи ни съработници на Теб и на Твоето спасително дело за всеки един от нас, нашите близки, пък и всички останали люди, които живеят в момента. Молим Те, в времето, в което четем Твоето Слово, ни дай светлина да го разбираме, да се получаваме в него, да разбираме Твоите заповеди и препоръки и да вършим Твоята свята воля. Да, отвори и духовните и телесните ни уста, да Те възхваляваме, прославяме и възпяваме, защото е всесвято Твоето име на Отец, Син и Свети Дух, сега и всякога и във вечните векове. Молим Те, Господи, пораси ни с Твоята чудна благодат и времето, което сме тук, а е по-късно, да продължаваме да се чувстваме в единство помежду си и с Теб, Господи, и това да бъде за вечни векове. Амин. Добавете, седнете да изпеем някоя от предложените гости. Да,
Vorbește, Domnule, dar iată tu de nimic, ce inima se toia vii. Thank you.
Thank you.
escusa, ogni scusa, mi siuno, siuno plesti. Mi credo già ritesa stava, frate mi potne besava. Rados ne zena disadiva, o poca era dosa. Angelo adogi, stratos govori, non si arriva. Отравял. На другия ден Исус отиваше
в града, наречен Най, и с него вървяха мнозина от учениците му и много народ. И когато се приближи до градските врата, ето изнесоха мъртвец, едничък син на майка си, а тя беше вдовица, и много народ вървеше с нея от града. Като я видя, Господ смири се над нея и рече: не плачи. И като се приближи до пресе, до носимото, носачите се спраха и той рече: момко, тебе думам, стани. Мъртвечът, като се подигна, седна и почна да говори. И Исус го предаде на майка му. И страх обзе всички. И ставаха, и славяха Бога и казваха: велик пророк се издигна между нас и Бог посети своя народ. Това мнение за него се разнесе по цяла Юдея и по цялата околност. И известиха на Йоанна неговите ученици за всичко това. Йоанн като повика двама твои ученици, изпратили при Исуса да попитат: ти ли си Йоанна, който има да дойде, ще не с други го да чакаме. А те като дойдоха при него, рекоха: Йоанн кръстител ни прати при тебе, да попитаме, ти ли си Йоанна, който има да дойде, или други го да чакаме. И в този час излекува мнозина от болести и недъзи, и от зли духове, и на мнозина слепи дарува зрение. И отговори им Исус и рече: идете и разкажете Йоанн, каквото видяхте и чухте. Слепи прогледват, роми прохождат, проказани прочистват, глухи прочуват, мъртви възкръсват, на бедни се благовества и блажене. Оне, който се не съблазни поради мен. След като заминаха изпратените от Йоанна, той почна да говори към народа за Йоанна: какво излязохте да видите в пустинята да видите? Тръстикали виолена от вятъра, но какво излязохте да видите? Човек ли облечен в меки дрехи? Ето ония, които се обличат богато и живеят разкошно, са в царските палати. Но какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да, казвам ви, и повече от пророк. Това е за когото е писано: ето, аз изпращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Защото казвам ви, между родените от жена няма нито един пророк по-голям от Йоанн Кръстителя, ала по-малкият в Царството Божие е по-голям от него. И целият народ и митарите, като чуха това, въздадоха Богу слава, задето си бяха кръстили в кръщението на Йоанна. А фарисеите и законниците, понеже не бясах се кръстили от него, отхвърлиха волята Божия спрямо себе си. Тогава Господ рече на уния, рече на кого проче да употребя човеците от тоя род и кому те приличат? Те приличат на деца, които седят на тържището, викат едно на друго и казват: свирихме ви пищелки и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте, защото дойде Йоанн Кръстител. Нито хляб яде, нито вино пие, а казвате: бяс има. Дойде Син Човечески, яде и пие, и казвате: ето човек, многоядец и винопиец, приятел на митъри и грешници, и премъдростта биде оправдана от всички свои чеда. Някой от фарисеите го помоли да яде с него, и той като влезе в къщата,
на фарисея седна на трапезата. И ето една жена от града, която беше грешница, като зна, че той седи на трапезата в къща на фарисея, донесе алавастрен съд с миро. И като застана отзад при нозете му, плачайки, почна да облива нозете му за сълзи и да ги изтрива с косата си, целувайки ги и мажеше с миро. Целуваше ги и мажеше с миро. Като видя това, фарисейнат, който го бе поканил, рече в себе си, да беше пророк тоя, щеше да знае коя и каква е жената, която се допира до него, защото тя е грешница. Като се обърна към него, Исус рече, Симоне, имам нещо да ти кажа. А той отвърна, кажи учителю, Исус рече, един заемодавец имаше двама длъжника, единият му дължеше 500 динари, а другия 50. Но понеже нямаха с какво да заплатят, той прости и на двамата. Е, кажи, кой от тях повече ще го обикне? Симон отговори рече. Мисля, той е комуто повече прости. А той му рече, право отсъди. И като се обърна към жената, рече Симон, видиш ли тази жена? Влязох в дома ти, вода за нозете ми ти ми не даде, а тя с сълзи обля нозете ми и с косата ги изтри. Ти целувание ми не даде, а тая откак влезе не престана да целува нозете ми. Ти се лей не помаза главата ми, а тая с миро помаза нозете ми. Затова казвам ти, прощава ти се многото грехове, задето много увикна. Ако муто малко се прощава, той малко увича. Най пак рече, прощават ти се греховете, а тия, които седяха с него на трапезата, почнаха да си думат, кой е тоя, дето и грехове прощава? А той рече на жената, твоята вяра те спаси, иди си с миром. Амин. Слугата на стотника, Бог иска да види вярата, иска да го приемем като свой личен Господ и Спасител. Радва се, когато го приемаме. Радва се, когато му се доверяваме. И тук искам да повторя факт, защото ми се сърдят за тия думи, че Божията любов е безусловна. Но някои криво са разбрали Илия Миланов, че той бил проповядвал, че и царената били безусловни. Не са безусловни. Вие видите тук, че има условия. Трябва да повярваш. Нито в Израел съм намерил толкова вяра. Нито в Израел. Наистина има хора, които той ги е изцелил без да има условия, без да има вяра. Това е гадаринец. Магадаринеца, от него не се иска вяра. Но ние знаем ли дали някой не се е молил за гадаринец? Не знаем. Дали някой не се е молил за него? Защото тия приятели на парализирания, като го донесаха при Исус, той какво пише евангелиста? Като видя вярата им, не на болни, вярата им, каза на паралитика, вземи постелката си и иди от дома си. Синко, прощава ти се греховете. Тяхната вяра. Затова е важно нашата вяра да може да се практикува тая вяра, когато отиваме при Бога, да вярваме, че Той ни чува, че Той ни обича, че Той ни се радва. И се радва, нали? Може да ми се подигравате с
моя котарак, обаче аз си легна вечер добре и той може да е некъде да се е скрил. Що му гаса лампата, пристига, качва се по мене и тук седа и лега, тук си тура кърчетата и чака. И като го погала два пъти, е така, добре дошъл, режи, айде, тази нощ ще спинкаме тук на топло. Той става от тук, отива при десния ми крак, опира се на крака и така. И аз му се радвам, че той ми се доверява. И вярвам това, нали, а Господ казва, ето, вола познава стопанен си, Израил не познава своя Господ. Това, коте, нали, така ме зарадва на времето, през лятото. Видеме там на разклона. И като побегна по улицата, ама тича, тича, тича и ние говорим с Димитър, Бог да го прости до вратата. И той дойде и скочи и е тук скочи ми на градина. Защо не скочи на Димитър? Защото ме не познава, него не го позна. И го вижда, че ми се радва. Така иска Господ да тичаме при него, да му имаме пълно доверие. А от хората ще се разочарова. Значи в неделя вечер, не знам защо, но сетих се така за хората, какви хора съм познавал по евангелските църкви. Почнах да си ги пиша и да ги броя. Значи в Конгрешанската църква са ме познавали и аз съм познавал около 50 души. В Методистката също. Отначало си мисля, че Методистката най-малко хора. Обаче се оказа, че не е така. За Боян, който е сега в сестра му, дед му, дед също. 50-та са около 100 души. И когато ме отровиха и бех в болницата за професионални отравяния там на болести. Лежах там 15 дни. Нито един човек не дойде да ме види от тия 200-300 души мой приятел. Ама те са ми истински приятели. И ви казвам, че само се познавам здрасти. Здрасти, здрасти. И слава на Бога, слава на Бога. Защото за много от тях съм се молил. Почти за всички тия хора съм се молил. Некои са и церени от много тежки забоява. Димитър Шишко, други там, една сестра имаше в Методистската църква. Само един човек дойде в болницата и това беше един брат, който отиш ли се стоил Гердинов да благовестят на Людмила Живкова. И влезнали в Министерство на културата, там нещо се бил заплеснал милиционера и те минали по края него и тръгнали втория етаж, качват се на втория етаж и тъмън да влезнат в стаята на Людмила Живкова, хоп, двама души. Ей, вие кои сте, кои сте? Ами ние имаме преди другарката Живкова. Кой ви посна тук? Ами ние искаме да поговорим. Я идвайте тук. Арестували ги там, почнали да ги разпитват и те си казали, че отисват, понеже са чули, че тя вярва в Бога, че говори за Бога и иска да поговорят с нея за Бога. И това момче се оплашило. Те го питали, къде ходиш на църква? И при Петър Велев. Който е Петър Велев? Къде се събирате? Младо се, ново, блок 78, казал всичко. И оттам, оттам като го послали, право при мене пристига. Брат Петър, аз ти предал. Какво ми предал? Предал. Така и така станаха работите. Предал, те оплаших се. Ама нищо бе, моето момче, те знаят, всичко знаят, че тук у нас се събираме понеделник. Не се притеснявай, но това момче дойде да ме види болен. И сега ви казвам, Методистската църква е около 50 души приятели. В Конгрешанската също. 50-та около 100, Баптистката около 50. И ги питам сега. Питам ги бъд. А вие чухте ли, че аз съм болен? Чухме. Е, защо вие не дойдохте някой от вас да ме види? Нали? И Фичето, и Сибето, и Надето, и Ленчето, и другите там, всички приятели. Ами брат Пешо казаха, че вика, ти си станал предател, вика, и Бог те е поразил.
Е, добре да елате да ми кажете, ако съм наистина станал предател, да се покая, да се спаса. Абе, вие от 50 на шо не дойдохте ми? Ами, казаха, че станал предател и така. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Какво искам да ви кажа? Сега, когато някой е в болницата и ние дори не искаме да се помолиме за такъв човек, много те обичаме. Аз съм чул от много хора. Брат Петре, много те обичаме. И на това много те обичаме, не му вярвам. Господи Исусе, аз много те обичам. Ако ме обичаш, ще правиш това, което казвам. Ще отидеш и ще вършиш това, което казвам. И така сотника дойде и каза. Не каза. Исусе, аз много те обичам. Аз много вярвам в теб. Много вярвам. А какво каза? Не си прави труд. Кажи една дума и слугата ми ще бъде здрав. Защото аз имам подвластни на мене, човеки. Войници. На един войник казва, види, той отива да дойде, той го. На слугата направи това, той го прави. Какво? Иска да каже с тези думи, че Исус вярва, че Исус има власт над тия болни. И ще кажа една дума и слугата ми ще бъде здрав. И то така стана. И то така стана. А ако почнем да умуваме, ма чакай сега, дай да видим, ние какво трябва да направим, правим някакви схеми и сега ние ще постиме, па не знам какво ще правим. Слугата пости ли? Прави ли някаква схема да направи? Само помоли да го помоли. Да тия старейшините, стареите, да го помолят да се смири над слугата. Защо? Защото уважаваше и обичаше слугата си. А Бог е везде също. Той знае, че този стотник обича слугата. Той знае. И отговори, като му каза, иди си, слугата ти е. И когато го пресрещнаха тия хора, когато се прибираше, каза му, слугата ти поздравя. Това е Исус, това е Господ. Това е Господ. Но забравих тук да ви кажа нещо в неделя. Когато си разсъждавах за хората, които ги познавам, методистската църква, аз си мисля, че методистската църква правила матримопа. Аз се оказа, че към 50 души от методистката църква сме ходили на църква, познаваме се, младежи, Корнелия, той е Боян, за който се е Мария, другите, още една Мария. Около 50 души съм познавал от методистката църква, които сме приятели, за които съм се молил, те се молят. И когато казах, Господи, ето тук са 50, там 100, мои приятели, всички са ми приятели. Защо повярваха на клеветата? Защо повярваха на клеветата, че аз съм станал предател? Защо не дойдоха, но не са ми приятели? Брат Петър, ние мога те обичам. Защо не дойдоха да ми кажат? И тогава стана нещо, което, както си мисли, нали, така, и изведнъж, стаята ми се освети и на около 2-3 метра от мене виждам един гълъб. Само че не знам тук дали я има тая диплома. Нема е, може би е там нека. Отец си не изчратен дух и в средата един гълъб. И той гълъб е така пърка и лъчи около него. А тия иконоборците, тия икони и фърлят, и трошат, и казват, това не може да се рисува Святия Дух. И като видях това видение, казах си, Господи, благодаря ти за това утешение. Благодаря ти за това видение.
че ме насърчава. И изведнъж ме обля голяма радост, изпълни ме голяма сила и чух само това. Божието царство не е ядене и пиене, а е мир и радост в Духа Света. Защото ние сме яли, ние сме пили, в моя дом тия мои 200-300 приятели са ми идвали на гости, аз съм ги оставал, аз съм им ходил на гости. Били сме много добри приятели. Обаче в духовния свят сме се иззабравили. Но има и такива, които и дойдоха, макар че някои беха, нали, неблагодарни, след изцелението дойдоха, вие някои от вас чуха, Митко Шишко дойде на Болина Ливада преди 38 години, брат Петър, и един друг брат дойдоха, аз умирах, лекарите са го изписали от болницата, казали на майка му, че не могат да му помогнат. Рака е обхванал всички вътрешни органи и му остава много малко време. Помолих ми се за него и той се разписка, аз не съм го изцелил, той се разписка и казва: огън се запали коренната, огън, огън гори, изгаряме. И брат Петър вика, не ме пожали, ми каза: гори, Господи, всичко да изгориш. Мина огъня и аз му казвам: ставай, не мога. Ставай. А той вика: не мога, само ако казва е така, е така, ако казва, ако така, казва така, ми режат страшни болки тук в кореното. Нищо не, кажи така, кажи така. Той бавно, бавно. Нема ги болки. Майка му е коленичила до вратата. Той: майко, не ме боли, бе. Викам: ставай, бе. Изправи се. Тая картина ми се е запечатила в паметта в ума ми. Тя скочи там, дойдоваше на средата на стаята се. Срещнаха, прегърнаха се и сега виждам, че Естир се казваше, майка му е така, тече сълзи от очите. 38 години, както Митко Шишко е изцелен от рак. Нали? С Димчо ходихме в Пазарджик, там карахме го до Пазарджик, заедно бехме. Ето, има и такива, които си спомнят, но са единици. Другите са повярват. А имайте предвид, че тия хора, тия хора, които са повярвали на това, че аз съм предател, агент на Държавна сигурност, Бог ме е поразил, за тях сме се молили. Един изцелен от язва, друг не може да спи, години наред е изцелен. А там на Бачо Киро някои сестри имаше, една напълно парализирана. Господ я дигна и цели. От най-различни болести, от най-различни заболявания. Заедно сме ходили на църква, заедно сме събили, заедно сме пяли, заедно сме се молили. И затова тук може би ние преиграваме нещата, като читаме, че, нали, този Йоан Кръстител, Свети Йоан Кръстител казва, една книга, в която го няма Бог, тя е безбожна книга, но когато една книга не се говори за Бог, но се говори за клеветата, тая книга може да е много полезна. Може би има и такава опера, ария на клеветата. И тая ария на клеветата сега върви и църквите. Той е такъв, тая е такава. Видя ли? Видя ли, че той е такъв? Не съм видял. Казвам ви това. За една такава клевета беше осъдена моята стринка. Моята стринка, на Чичо ми, жена му, ме спира на 8 септември
Пешо, ела ола, аз искам да поговорим. И аз викам, добре, Стринко, ама ето сега, бех там на магазина, на децимала съм наредил Дини, баща ми каза, взимай москвича, отиде да ми докажа Дини. Отивам, трябва да му закарам на баща ми Дини и тия пък хората на опашка да, аре бе, махай тия Дини от там. Виж какво става, утре 9 септември. Идвам и си говорим, цел ден ще си говорим. Нейният брат беше свещеник в Брацигово. Тя беше вярваща. Беше вярваща. Аз си отидах на село, закарах Дините и сутринта баща ми казва, ще трябва да ходим на София. И към и аз трябва да хода да говоря с Стринка ми. Няма да мога да говоря с Стринка ти. Защо? Защото нощеска Стринка ти е починала. И на другия ден сънувам сън. Идва един висок, строен, красив мъж и казва, ела да присъстваш на съда. И аз отивам и се намирам в съдебна палата. Една маса, на масата може би десетина старци от тук и от тук, с бели коси, бели и пред тек, толкова дебела, като книга, ама отгоре пише с толкова и букви дело. Живота ѝ се разглежда, в тая страна отдясно е съдята, а тя стои от другата страна на маса. И съдята я пита, а вътре пълно с народ. И съдята я пита, ти вярваш ли в Бога? Да, вярвам. Четеш ли Божието Слово? Да. Какво знаеш от Библията? Много цитати на Исус. Много цитати на Исус, запомнете ме тия, дето се хвалите, че знаете много цитати. И тя започва да цитира пета глава от Матея. Цялата глава почна да я цитира. Блажени нищите духом, блажени милостивите, защото блажени той слуша, те слуша. И накрая каза, доволно, добре, много добре. А сега кажи какво зло си сторила. Разпространих една клевета, че една жена изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, не знае. А защо е разпространен? Нарочно. И тогава той се... А, в този момент един мъж от народа дигна ръка така и каза, Петре, моля ти се, иди побити и съдята. Дали можем сега да се помолим за нея? И аз отидах при него и имам съзнанието, че съм в съд. Не, че съм на небето. Че съм в съда. И казвам, извинавайте, може ли да се помолим сега за нея? Той казва, не може сега да се помолим. Да сте се молили до сега. Тук е съд. Пред съда вече молитвите не върват. И като каза, нали, това, обърна се към съдебните заседатели и каза, чухте ли я? И тя стана, както беше нормален човек, едно малко чуженце, паднаха и дрехите и той каза, изхвърлете я. Разпространих една клевета, че една жена изневерява на мъжа си. Моля ви се, не разпространявайте клевети, като не знаете. Защото това може да е клевета. И ние може да я препърляме тая клевета един на друг. Петър Велев е станал предател. И това е се пръснало и цяла България. Петър Велев е станал предател. И за това Бог го е поразил. Бог го е поразил. Но на кого, на какво вярваме? На какво вярваме? На Словото Божие или на това кой какво е казал? Той е казал за това, че е такъв, он е казал, че е инакъв,
И това нещо върви и го вярваме и утре ще застанем пред Божия Син. Съд. И Господ ще ни попита. Я кажи ти, каква клевета разнесе за Цонка или за тоя Панчо е заспал, ама? За Панчо. Не, не съм. Ама ти знаеш ли това, което го видя ли ти, не видя ли? Знаеш ли? Не знаеш. Защо го разнесеш? Защо го разнасяш? Кое? Ами нарочно. Защото ми изнася, така ми. Защо? Ама нека ние да разсъждаваме. Защо разнасяме клевета? Хайде, отговорете ми вие. Защо не можем и не можем да приемем, че некой човек е свят? И говориме, нали, аз ви казах миналия път, повтарям го, ама това нещо трябва да се повтаря, защото е голем грех. Когато попитах Ангел Дино, председател на Перизиатния съюз, който говореше против православните християни на вратата на църквата, брат Дино, абе чакай бе, абе тия в Батак, които са ги изклали и са ги избили и не са си предали вярата и не са се и в Рамде, в целото село, до крак са избити, мъже, жени, деца, ами Свети Георгий Софийски, изгорен на кладата, ами Свети Николай Софийски, изгорен на кладата, тия хора, тия какви са тия хора? Той се усмихне, брат Петре, тия хора са умрели от инат. Глупости. Чувате ли? Срамота, срамота. Тия думи ще му се припомнят. Тия думи ще му за това. Защо се получава така? Защо не може да приеме тия хора, тия святи хора, тия, които задали живота си за Исус, ние не можем да им повярваме. Но ако чуеме нещо за тях, което не е редно, което е клевета от антихристите, него го приемаме и почваме да го разнасяме на лего люди. Почваме да го разнасяме. Ами, защото не може да бъдем като тях, може би. Защото? От гордост. От гордост, да. От гордост, защото искаме, нали, тия свети да бъдат снижени като нас. И те да бъдат като нас. А не ние като тях. Ние да станем като тях, а те да станат като нас. Да станат да ги снижим като нас, за да може, ето и ние сме свети. И затова сега, да ме чуе брат Мирчев, хубава книга е написал за Святия Дух, как действа Святия Дух. Обаче през целите му книги само това повтарям. Скъпи светило, скъпи свети, скъпи свети, ама дали сме свети, бе Мирчев? И накрая миличкия, скъпи свети, скъпи свети, ами отидах при попа с майка ми и той се помоли и нищо. Отидахме и пред Света Богородица да се помолим и при нея нищо. И при нея нищо. А е тука, виждате ли тая картина? Молиме се за Димчо, получи изцеление, после пак се влуши. Молиме се, получи изцеление и аз се молих, а Господи, какво да направим? Димчо да отиде в Сточна гара, свещениците да се помолят за него. И ние дойдохме тука, помниш? Дойдохме тука. Брат Йордане, може ли да се помоли? Ама може, разбира се. Може. И ето тук застана Димчо, аз бех е там и като почна. Ама това са заучени молитви, ама няма значение дали са заучени. И човека започна да чете, да се моли за Димчо и такова помазание и такава сила и присъствие и Димчо. Нека той да го каже. Какво стана? Господ ме изцери. Слава на Бога. Какво като е пред иконата на Исус? Какво като е? Ето. Ние си мислиме, че само там на Бачо Кръстатица, само при Лиманата, или само на зъбчето стават изцеленията. Навсякъде, ето тука,
стана плачеве. Затова, мили брати и сестри, тия думи ви ги казвам, въздържайте се от това, то е такъв он и накъв, защото не знам, ще дойде време и Господ ще каже, я, ела ти тук да те питам, ти видя ли, че тая жена беше такава и че тоя мъж беше такъв. Видя ли ги? Не съм, а защо повярва? Защо? Йоан Кръстител, т.е. учениците на Йоан Кръстител, виждат изцеления и чудесата, които Исус прави на мнозина изцери, казват на Йоан, Йоан отива и Йоан им казва, идете и го питайте, ти ли си тоя, който има да дойдеш, или друг да чакаме? Значи аз чух, че някой в момента в Израел, някой еврей се съмняват и казват, нали, като слушат за Исус, като слушат тия евангелизации, нали, има евангелизации на Голгота, има евангелизации в Витлеем, има евангелизации в Йерусалим, има евангелизации, слушат и те, някои от тях питали, този ли е Месията или друг да чакаме? Той въпрос на евреите стои от 2000 години. Той ли е Исус или друг да чакаме? А някои си казват, че направо друг си чакат. Нашата Естер Заводка, нали, на мен ми каза и на другите, които бяха с мене. Абе, вие си вярвате във вашия Месия, обаче ние си чакаме нашия. И кой е ваш? Вие си чакате, викам, вашия, но ще видите какво ще дочака. А кой е ваш? И какво? И му отговори Исус. Идете и кажете на Йоан Кръстител. Болни се изцеляват, прокажени се очистват, слепи проглеждат. Слепи проглеждат. И на сиромасите благовестват. Но на тия думи, нали, аз съм слушал проповеди върху тая глава, че ето, Йоан Кръстител се усъмнил, та аз ни да не се усъмнил. Йоан Кръстител се е усъмнил, та аз ни да не се усъмня. Аз обаче приемам другата версия, че Йоан Кръстител не се усъмнил. Той знаеше кой е Исус. Той знаеше кой е Исус. Други, нали, разширяват, точно тук говорят, че Йоан Кръстител тук се е усъмнил, а после като е бил в затвора, нали, затворен, па въобще се е усъмнил, как така Исус, като е. Има подвластни толкова ангели, не прати ангелите си да го освободи. Нали, аз приемам това, че Йоан Кръстител постъпи като дипломат. Прати своите ученици да видят, точно, че слепи проглеждат. И да разказват. Да, и да разказват. Не да им разказват, че той е. Той го каза пред учениците, той го каза пред целия народ. Ето Божият агнец, който носи греховете на света, когато Исус дойде да се кръстава. Ето го, този е, той знаеше кой е. Ето Божият агнец, който носи греховете на света. Аз ви кръстам с вода, но сред вас стои един, който не съм достоен да развържа ремъка на обувките му. Той ще ви кръсти със Святия Дух. Той, който ще ви кръсти със Святия Дух. И затова сега ви казвам, не, не вярвайте на такива кръстници, където особено да ви простат, нали, от Божия църква, но там има някакви жени, които се събират, викат, кръщават със Святия Дух, да не
да не говорим на какво да режете. И стават, те не кръщават със святите. Исус е който кръщава със святите. Той, който ни кръщава със Святия Дух. И тогава Исус отговори на народа, обърна се и каза: какво излезнахте да видите в пустина? Тръстика ли разминаване от вятъра? Какво излезнахте? Пророк ли? И повече от пророк, защото от родените от жена няма издигнат по-голям пророк от Йоан Кръстител. Няма по-голям. Той е знал какво прави Бог, какво ще направи Господ. Какво ще направи Господ. Той е знал. Но, обърнете внимание, тук идва гордостта вече на кръстените със Святия Дух на родените. Но, по-малкия в Небесното царство е по-голем от Йоан Кръстител. По-малки е в Небесното царство. Тогава, в този момент. Ама в този момент, тогава. Да. Сега не го разбирате, че вие сте по-големи от Йоан Кръстител. Защото ще си има награди и ще си има и, нали, казах и този сън на дядо ми. Едни са много по-близки до Исус, други са гвардията на Исус, те са заедно с Него. Те са заедно с Него, други го виждат, срещат се с Него в Небесното царство, други го виждат отдалече, а други са в пълен мрак. А други са в пълен мрак, защото аз попитах, нали, Псаня, аз вярвам, че това не е дядо ми, това ми го казва Господ. Нали, че аз питам как е там в Небесното царство. Как са в Небесното царство християните и как са там? Значи ще има християни, които са в мрак. Те са в пълен мрак. Защо са в пълен мрак? Защото не са заучени да обичат. Защото те обичат себе си. Себе си. Моята църква. Или както, как се казваш този там за... Моля ми се, не искам да ме правите мразещ християни. Калин Янаке. Моля ми се, не искам да правите от мене мразещ християни. Какво означава? Значи има обичащи християни, има мразещи християни. Нека да се обомним да видим едни от кои сме. Мразещи християни ли сме? Колко души обичаме, колко хора обичаме, и колко мрази. И съм се замислил сега тия дни за... Нали, лежа си и си мисля за тия хора, които във всека деноминация Господ ти цели. За всека деноминация Бог ми е дал свидетелство, че хора отидаха в небето. Свещеник от Долно Камарци, Георги Пенев се казва, все дедо Георги Пенев, когато почина, дойде един самолет, дедо Поп се качи на самолета и пил и отлетя в небето. Къде е дедо Поп Георги? Ами в небето е. Ама не, той е Поп. Ама нема Поп, не Поп, това е. Той ми е разказвал, че на времето, макар че хората негодуваха срещу него, ама той, те и говореха срещу него, той е комунист, той е такъв, не знам какъв. А неговия син замина за фронта доброволеци и го докараха убит от фронта. А другия му син стана офицер, наистина. Дедо Поп е комунист. А той ми е разказал. Преди 9 септември той е бил в Антония, в мисла Антон, село Антон. Да, да. А те са там наистина са били много, половината село комунист. И дойдоха, вика, и ме викат мен за селото, да ме питат за някои хора. Какви хора? Имаме информация, че тия хора са комунисти. И аз им казвам, какви комунисти бе? Това са скотовъци и земеделци. Едните пасат овци, говеда, другите хорат земята и
И така, и така, и ти гарантираш ли за тия хора? Бе, гарантирам. И тия хора, за които аз се застъпи, виха, през нощта избегаха и станаха партизани. През нощта избегаха и станаха партизани. И дойдоха тия от жандармерията, арестуваха ме, вика, свалиха ми расото, облекоха ми, вика, една шенела без пагони, военна селена, шенела и ме покараха да ме пушкат, така каза човека, нали? На село викат пушкат. Подкараха ме, вика, да ме пушкат. Добре, ма, като излезнах от селото, вика, идва една кола с някакви такива полицаи, такива си бяха тогава следователи, са били агенти или не знам какви, но цивилни. И ни спират. И излиза там от колата, вика, един съученик на моя син. Съученик на моя син. Той идвал у нас. Нали, говорили сме си, пили сме, яли сме и той. Дядо попе, какво стара бе? Абе, карат ме да ме пускат, вика. Ма как ще го пускате, бе? Оставете човека, бе. И той, сега ме пита мене, Петре, кой прати тоя човек да ни срещне? Кой? Ма, Бог го прати, за да може да те спаси. И дедо поп, той казва, оставете човека, тия са избегали, то откъде да знае? Той ги познава като земеделци и скотовъци, не ги познава като партизани. Като партизани. И като идват после партизаните на власт, викат дедо поп и викат, и там един Никола Колибан. Не знам дали го знаеш, така ръцете му има нещо, нали? Той е първия кмет на Долно Камарци след 9 септември. И викат ги дедо попе вече Долно Камарци, викат го Колио и каза, трябва да ни дадете един списък от 20 души за трепане. И те викат, бе, как трепане бе? Но тук в Долно Камарци няма хора за трепане. Е, да толкова няма хора за трепане ви. И дедо поп отново ги защищава, нали? А изпълнява това, което Господ казва. Избавяй водените на смърт. И не казвай, че не можеш да им помогнеш. Защото едно от твоя дума може да им помогне. И Колио Колибанов пише, го е записал в една книга, е написал. И той каза, ма чакай да ви, тия хора са земеделци. И дедо поп казва същото, те са земеделци и скотовъци, те не се занимават тия хора с политика. Те не се занимават с политика. Е, за толкова ли няма затрепане хора? Ами има ли, вика, нали е имало полицай в селото? Е, имало е полицай, ама той е полицай, но нас ни е помагал. И той е полицай, се казваше Георги Нейкин. Не знам ти дали знаеш, на Колио Нейкин. И знаете какво направиха? Той е полицай, моя вуйчо, на майка ми брат, беше комунист. И той е полицай, казва на жена си, да отиде при леля ми, моя леля. И тя да отиде да каже на брат си, че има съобщение в общината да го арестува. И тя отива и вуйчо ми напуска Долно Камарци и замина за Елисей и там дочака 9 септември. Ама тогава не беше като сега. Тигър се, отиваш в някой село, никой не те знае от къде си, от какъв си, що си. И тоя полицай е избавил хората от селото. Комунистите, които дойде съобщение за арестуване, той прати жена си да отиде при него в родина да му каже това да бега. И той бяга. И така, те са се измени от Камарци и нито един не е пострадал преди 9 септември. След 9 обаче тия искат това полицай, защо ме полицай, няма добър полицай. Там дошла една партизанка и казала, няма добър полицай. А имаше ли в Долно Камарци горски? А имаше. Еми той е същия, вика, той е затрепан. Абе, тоя горския пази
гората, бе, от пожари, от браконьери, от такива, пази гората. А полски имаше, имаше и полски, но той пази на хората нивите. Наистина имаше такива. Те са имали... Във всеко село имаше полски, горски и полицаи. И имаше ред и дисциплина. Остъргил. Е, толкова ли няма хора за трепане? И какво правят сега? Двама души от селото подмамват тоя Георги, полицая, и му казват: Георги, за теб живот тук в Долно Камарци и за нас няма. Давай да вървим в София да търсим работа. А моя вучо ми е казал, че му е казал на него: нема да мърдаш от селото, докато си тук в селото, ние ще защитим. Yeah. Обаче излезеш от селото, не може да... Не знаеме какво ще се стане. Ще се случи. В тия мутни времена тогава. И тия го довеждат тук в... Но то всичко е било нагласена работа. Докарват го тук в Подуене, в една кръчма да вечерят, идват да обядат, т.е. Зашли са отдолу Камарци, тук го чакат чистачите, взимат го, Георги Рейки, и некъде към Искър, там са го ликвидирали. А неговата женица, аз помня, бех дете, ходеше от затвор на затвор. Каза, той е централен, той е в Пазарщина, той е, и тя само ходи и го, а той бил ликвидиран. Но, какво стана с тия хора, двамата, които го доведоха в София? На единия сина му започна работа, порасна, дама, нали, на около 30 години, ожени се, започна работа в Кремиковци и от един строеж пада долу и загива. На единия от тия приятели, на другия сина му стана някакъв тия от Украина, купуват турците, купуват метали. Не метали, а въглища, такива много, много калорични въглища, нещо, не знам къде ги употребяват. И той им помага в тая, той е такъв посредник. И понеже нещо не са се, той ли нещо е направил, не са се разбрали, украинците и турците и на капитан Андреево на границата е един от тия турските бизнесмени, отива при него и както си е в колата го застрелва. И тогава, като говорихме долу към Арци, имаше една жена до църквата Куна. Знам. Помниш? Да. Стана още едно събитие в Долно Камарци, загина от автомобилна катастрофа един младеж. Това младеж беше там някъде от нашата махла. Той е инкасатор, как се казва? Стоян. Долно Камарци, долу до реката живее. Захари. Не се. Некви текен роднина беше. Той е и наша роднина. Нека... Трети братовче, дедите ни са брата. И той катастрофира и загина. И аз седнах, там имаше пейка тогава до Куна Джаджова, срещу църквата. Викам, бе, какво стана с това момче, бе? Абе, млада, младиня, бе. И тогава баба Куна почна да ми разказва за тия двамата синовете им. И знаеш ли и какво стана и с това момчето? Автомобилна катастрофа. Баща му на 9 септември стана полицай и отива в Стърген. И се е скарал там в кръчмата с някакъв младеж. Младежа посегнал да го удари и той легнал по гръб, извадил пистолета и го застрелил в сърцето. И баба Куна вика: сега сина му е на годините на оня младеж от Стърген. Вие разбирате ли, непросветените, не завършили благословие,
камарски селяни как вярват на Божието провидение. Как вярват и наблюдават къде и какво става. Сега сина му е на годините на убития младеж на Стърбина. Но това, между другото, си го говорим. Нали? Та, дядо Бог, вярвам, че е в небето. Димитър Мишев от Конгрешанската църква съм сигурен, че е в небето, защото го сънувах облечен в бели дрехи, като булка с едно дълго вало, едно момче държи вало. И сестра му тогава ми каза, сега мога да го кажа. Моя брат, взима едно сираче, отгледа го, изучи това сираче, завърши висше образование, ожени се и му каза, ако искаш, може да те оценува, ако искаш, дали да влиди вече в живота. Но никой не знаеше за това, че той занимава с това момче. Никой това го правеше така. Това момче не се съгласи, вика, брат ми да го оценуи. И така, ожени се, това негово тайно дело върви. А хората, а, Димитър Миш, о, той е от конгрешани, той какъв? Той е конгрешани. И затова ви казвам, днеска съм седнал да си ги пиша, около 50 души имам приятели, познати в конгрешанската църква, около 30 на доктор Лънка. Викаме, чакай бе, на доктор Лънка аз познавам само Панчо и Корнелия. Нали я знаеш, Корнелия? Да. Обаче като започнах да мисля, ами, абе, какво става с Боян, бе? Добре ли е? Ами, Боби? Не мога да... Не знаеш? Звънах вчера, да. Никой не вдигна. Няма информация. Няма. Нямаш ли? Ами... Беше в болница, не? Да. Последно беше в болница, може би още знам, защото ако кажа някъде в курс на лечение с химиотерапия и такова, и лъчетерапия, както беше и нужда, то беше 45 дни. Такова лечение 45 дни беше тук в тази. Да. И там предполагам, че нещо такова. Та мисълта ми е, като седнах и започнах да мисля, около 30 души познавам в доктор Лом. Около 30, около 50 души в конгрешанците, около 100 души в тия в 50-та църква. И затова теб те нямаше още, но съм се замислил съм се, като бех в болницата, защо един не се намери да дойде да ме посети. И Исус каза, болен бех и не ме посетих. Не им се сърда, но Панчо, Бог да го благослови, беше той, който с мене до долу Камарци. Аз се задушавам, отидахме на Котонец, той въздуха там е такъв, не мога да дишам. А после ми казаха докторите, че при отравянето се парализира дихателния нерв. И човек умира от липса на въздух. При отравянето човека загива дихателния нерв. И Панчо ми даваше акъл, помниш ли? Издишвай! Не мисли за вдишването, а мисли само за издишването. И аз сам въздух, гърдите вика се пълна с кислород, с въздух. Заминах на село, на чист въздух, лека по лека, ето ме тук, много хора са очаквали отдавна да си замина, но те си заминаха, пък аз ето ме, вече карам 89-та година. Слава Бога! Благодаря на Бога! Благодаря на Бога! Но като мислех за тия хора в доктор Лом, в Конгрешанската църква, в Зъбчето колко приятели, на Бачо Киро колко приятели, на Баптистската църква, половината, цялата църква ме познаваше. И изведнъж светна една светлина. През мене, аз го казах вече, и един гълъб на 2 метра е така, прахти с крилата и изкри целия лъчи.
целият във плачи. И така аз казах: Господи, благодаря ти, Душе Святи, за това видение и за нас върху мене. Сила, помазание, радост, радост, мир, състояние на блаженство. И чувам, понеже аз казах: Господи, тук 100 приятели, там 50 приятели, тук приятели, ходиме по ресторанти, черпиме се дома, се храна, от дома ги гощавам, тебе гощават и така. И когато стана това, Царството Божие не е ядене и пиене, а е мир и радост в Духа Света. В такова състояние, брата и сестри, ще присъстваме, ще бъдем всички ние, ако стоиме до край. В такова, в мир и блаженство ще бъдем пред цялото време. Но трябва да изпълняваме Христовите заповеди. Болен бех и не ме посетиха. И така, за Йоан Кръстител, разбрахме се, казвам и аз не го приемам това, че той се е съблазнил. После пък, като го крали в затвора, още повече се съблазнил. Аз вярвам, че Исус говори пълната истина, че няма по-голем пророк от Йоан Кръстител, а за да бъде той най-големият пророк на земята, той е знал абсолютно всичко и за себе си. Да. Че ще бъде вързан, че ще бъде осъден, че ще бъде убит, но той, това убийство за него не е имало никаква стойност. 63-та година бех на панаира в Белград и там сърбите направиха един банкет за всички участници. Тогава беше излезла за българската делегация и тук от лявата ми сама седеше един мъж, който се представи, каза ми името си и каза: а от десната ми страна беше седнал един българин, който те се познава, нали? И той сърбин ми казва: аз съм адютант на Йосиф Броз Тито. Аз съм адютант на Йосиф Броз Тито. А той партизанин нещо е знае, па за мен е, да го знам кой знае. И са си говорили нещо. И той ми казва: адютанта на Йосиф Броз Тито, един човек, вика, като тебе, го съдат тук в Сърбия, на времето, тия предишните управници, и го осъждат на смърт. Обаче той не дочувал. И съдята му чете присъдата, еди кой си е осъден на смърт. А той попитал: не чувам, какво ме осъждате? И он е казал: на смърт. Ма не чувам. И той извика с всички: на смърт те осъждаме. На смърт не, ама и ти си осъден на смърт, бе. Абе всички сте осъдени на смърт, бе. Обаче стана мика така, нещата се развиха, че този човек, станаха събитието тук в Сърбия, този човек, той е бил ятак, оцеля, а съдята си отиде преди него. Защо ми го разказал, не знам. Господ знае. А съдята си отиде преди него. Какво искам да ви кажа с това със съдята? Не бързайте, брате, да ги съдите хората и ги пращате в ада, защото може да се случи точно обратно. Не съдете, за да не бъдете съдени. И така, имате ли въпроси към 7 глава? Ако имате въпроси, или може да добавите нещо. Едно нещо имам сега, като стана демокрацията, аз карах един робур и пътувам през Арабаконак. Карах работници, карах работници в Мездра. В Мездра, в Брата и така нататък. И ходехме там
И сигурно е било, събота се прибираме, по една седмица сме командировки и минаваме през Араба Конак, за да мина през долу Камарци и да се прибера в София. И по пътя настигаме един дядо върви нагоре из Баира и аз спрях. Дядо, за къде си? Застърдял. Качвай се да те закараме. И той се качи и си носи два хляба. Викам, дядо, къде си ходил? За хляб. Е, па в Стърдял няма ли хляб, бе? Абе, имам обаче, са наредили за мен да не ми дадат. Защо, бе? Защото не искам да гласувам за нашите, вика, комунисти там в Стърдял. Аз съм гласувал, вика, за себе си. И казвам там селото, аз и те, и ми казаха, вика, в кръчмата ми дават, кръчмарите ми дават само червено вино, за да обикна червения цвят и да гласувам за комунист. Ма как няма да ти дава, бе, какви са тия, бе? Абе, това е положението, бе, идвам тук и си купувам два хлеба, да изкарам седми. Е, това е станало Стърдял. Това го чух от това дядо, той няма сега да ги съчинава. Въобще не е само в Стърдял. Не е само в Стърдял. Ма то не е било само в Стърдял. Щом си гласува за СДС, няма хляб за теб. Да ходиш да си купиш там. При седесарите на Бебрещи тогава строеха този мост. Да. Добре, така че за Стърдял не знам, сигурно са загинали, имало е избити и в Стърдял. Но когато един партизанин имаме само долу Камарци и една Кихлечко, той на 8 септември е излезнал от гората и като... Много разумен мъж. Много разумен. И човека, нали, Бог да го прости, към мен беше много така. Към всички хора в селото беше добродушен такъв един. Добър беше, нали, нямаше злоба в него. Но той, неговата съпруга, нашата братовчетка Ана Мачканова, тя от Мачкановци, вие сте сигурно братовчени нещо. На Волко Мачканов. И като били на морето, там били Добри Джуров и тя, другаро Джуров, моя мъж е партизан, биш партизани. Откъде си ти, бе? Откъде сте вие? От Долнока. А, от Долнока Марци нема комунисти, нема партизани, не може да бъде партизан. Не, партизани не, партизани беше. Та, разумни хора е имало и тогава. Но, какво искам да ви кажа? Правете добро на всички хора. Правете добро, защото не знаеме кой къде отива. Дали е православен, дали е унгрешани, дали е, ето казвам, методистката църква, аз съм сигурен, че Костадинка панова в небето. Господ ми даде сън в снежно-бели дрехи, отлетя в небето и горе я посрещаха монахини и я приеха и я скриха за тоблаците. И пастир Зарев гледа отдолу, пастирите събрали там на площада на авиацията отгоре на моста и той каза, братя, ние май няма да може да отидем там, където отиде си сестра Костадинка. А те укоряваха нея. Говореха за нея. А тя беше много мила сестра, а не знам кой е била в очите. Така че, Георги Тодоров от 50-ния съюз. Чух глас. А? Небето посрещна с арпи пастир Георги Тодоров. На другия ден казаха, Георги Тодоров е починал. Ето ги. Конгрешанин, методист, православен, еди кой си. За папата Йоан Павел II, два сани имаш, че той е в небето. Макар че сега Филиокве, не знам кой е, търсят повод нещо да може да обвинява. Той е Йоне. Важно е как стоиш ти и как стоя аз. Не е важно дали си на Зъбчето, дали си на Бачо Кирил, дали си на доктор Лон. Важното е как стоиш пред Бога. Как стоиш, ако сега дойде Господ, къде ще се събуди. И затова, разширете сърцата си, брата и сестри. Разширете сърцата си и се научете да обичате православни, католици, баптисти, методисти, конгрешани и комунисти.
Бивши. А я за тая дума, на Бачо Киро ми казаха болшевишки агент и комунисти. Болшевишки агент. Защото тия комунисти, техните майки, техните сестри се молят, Господи, докарай го до покаяние. Помогни му, Господи, да повярва. И като повярва, брат Иван от квартал Надежда ме покани от тех на Господи и ми каза: от Петре, искам да ти кажа нещо. Аз съм бивш партиен секретар, секретар на квартал Надежда, на едно възкресение Христово. На едно възкресение Христово трябваше да отида в доброволния отряд. Там сме събрали отрядници, които трябва да отидат в църквата и аз да ги обуча и да им кажа, когато свещеника каже: Христос възкресе, те да викат: къде е? И си вода някакви бележки, какво има да говоря. И седа в хола на потеля и си пиша, а жена ми готви в кухнята. И знаеш ли какво стана? И изведнъж вика, стаята се освети цялата и пред мен застана в цяла ръст Исус Христос, целият свет. И като застана пред мене, аз само пошла да вика: Исус! Исус! Жената вика: какво ти стана, бе? Абе Исус, бе! Абе къп Исус, бе! Абе Исус, бе! Исус! И долете жената и видението и чето. И аз се чуда сега какво направя. Отидах доброволния отряд и казах: моля ми се, не съм добре, нещо не съм във вред, оправайте се с това възкресение. И се прибрах. И до тук с партията. Партиен секретар. Знам само, че се казва Иван. Брат Иван. Бог го е призвал. Важно е да е записан. А? Да, важно е да е записан в оная книга. В другата книга да е записан. И питам жена му: абе, ти нещо да не си се молила за това мъж? А между другото, тя е от Ямбол. Абе, все тия ямболи, не знам, с много ямболи, отивам в Израел, един офицер там от армията, викам аз, той вика: аз съм български еврей. Викам: откъде си? От Ямбол. А викам: стига тия ямболи, само около мене се въртат ямболи. Нещо има в този ямбол. Не знам. Вика: молила съм се, ама не съм му казвала, защото веднага стават разправи и гюрнти. Не мога да се разберем. Майка ми е вярваща, моли ми се за него и благодари ми на Бога, че ето Господ се открива. Като иска Господ един да го привлече, той знае сърцето, дали става за християнин, дали не става. Ето, моля ви се, не го, и аз съм го правил. И аз съм говорил, и аз говоря. И моите родини там. Обажда ми се една от моите родини, вика: трябва да се събереме. Велюбския род там, Цветановци. Ние сме голем род. Правят дядо ми имал 12 деца. Моят дядо от Цветан 9. Живи, здрави, всичките имат семейство. А от тия 12 деца, те са ми пак втори братовчеди и Велюци там, дедо Димитър, другите, пак сме братовчеди. Да се видиме, вика, да поговориме, защото има някакво проклятие върху Велювския род, защото много хора загинаха от автомобилни катастрофи. Ама викам, има мирен договор, аз съм ви дал там мирен договор, четете и се отричате от наследствено обременено. Ние не знаем нашите деди къде са били по фронта, какво са правили. И някой от моите прадеди там ме е убивал, някакви турци или други или пище да са. Отричам се от пролятата кръв. Господи, опази ме от кръвнина. Първи братовчеди
един първия го отиде войник и загина като войник, другия катастрофа с мотоциклет, а третия с някакъв джип сега катастрофира целия, но нали той загина. Трима братовчети. Първи беше. И трябва да се молим. Обаче майката на това момче, дето загина, ни казва, абе да се молиме, ама в твой род има комунисти, които са комунисти, вика и в червата. Трябва да се оттърсят от този комунизъм. Ама викам, трябва и аз им казвам, а то не става на сила. То не става на сила. Обаче тая зараза, този комунизъм, се е заразила мой роднин. Ето, Вуйчо ми си отиде и той, айде, него го изключих от партия. Но, защо ви говоря това? Защото трябва да се научим да не осъждаме никого, защото когато един атеист ние го осъждаме, майка му и баща му се молят, ама молитвите са недостатъчни. А ако ние се молиме за него, дали ще бъде малко по-добре? Ами Господ да го срещне като брат има. Как да постъпваме с греха, когато го виждаме, срещаме се с него? Грехът трябва да се изобличава. Грехът трябва да се каже. Може да си комунист, може да си фашист, обаче грешиш. Това е грех. Ама не мога. Ама не мога. Сега, какво да правим? И жал ми е за тия хора. За тия хора, които не може да се откажат от цигари. Не може да се откажат от алкохола. Не може да се откажат да не гледа порно. Нали, чукте се. Не може да се откажат да гледа. Ама кой има да гледаш тия гнусоти, бе? Ами това са... Това се прави умишлено да се развръщава народа. Има протокол на масоните, в който е записано. Да се разврати младеща по целия свят. Има такава точка. Да се разврати младеща по целия свят. Така е. И те го правят. И тия... Голям успех има. И има добър успех. Много добър успех. И вие знаете какво става. Извинайте, че ми казвам, но аз да срещам жени, сестри, момичета, които се изповядаха пред мене, заминали са в Холандия, специално за Холандия, за да проституират в Холандия. И тия момичета са сестри от църквата. Вие чувате ли какво става? Да. И тия сестри, казвам на регените, да внимават. Ами аз ходих в Финландия, но се събера малко парички. Как ги събра парички? Какво работи там? И някои от тях, за съжаление, се разболяха от рак. Бог ги изцери. Слава на Бога, Бог ги изцери, защото те изповядаха. Мене казаха. И към какво прави в Холандия? Еми проституираха. Това прави. Вие разбирате ли какво става по целия свят? Че този демон е много силен. Господ да ни е на помощ, но благодариме на Бога. Нали миналия път говорихме с тази Красимира. Колко е добре. Нали, аз съм бил роб на цигарите. Аз съм се напивал. Не съм такъв като сега, че не пия напивал. Напивал съм. Вучо ми, Димитър беше кръчмар. И може ли да отида кръчмата на Вуйчо ми и да не си пина нещо. А пък даже знае къде е крие ключа от кръчмата. И един път, като с Цене Заков, знаеш го, нали? Цене Заков, и там имаше една банда такава, Герен Мала, Герен група Фаст, бяха се кръстили, младежи. И аз отворих кръчмата на Вуйчо ми, те на нивата, и младежи сме и вземахме, мисля, че беше мента ни беше, някакво сладко питие. И като се изнапихме и отидахме, младежи отидахме да ловиме риба. И по едно време Цене Заков, като
както бъркаше риба, нещо да лови риба и като се мощна там под някакъв помол, само краката. И аз викам, дърпайте! Дърпахме го назад, пияни. Това. И сега и казвам, колко ми е добре, че за мене въобще не съществуват цигарите, не съществуват наркотиците, не съществува алкохола. Може да пина една чаша вино или нещо не, на някакъв случай, нещо не съществува, не ме съблазнява, не ме изкушава. Колко е добре човек да е свободен. Да е свободен от тия. Същото е с тия. Не ме, щом видя нещо по телевизията, почва да се разговаря, гаса го веднага, това е гнусота, не го... Какво има да видиш? Човешко тяло, така Господ е благоволил, така да направи жената, така да направи мъжа, да се продължава рода и в това няма нищо, нищо нередно и нищо. Обаче тия гносоти, където ги показва, това вече е извръщение. За да се разврати ума на човек, да мисли гносоти и дявола веднага е готов, като погледне тая картина да му я бие в главата и да си мисли само за, по това, само за това. Да си мисли по този въпрос. Но какво да прави за тия хора? Молитви, трябва и пост да плюва, за Красимира, за сестра и. Как беше ми? Доротея. За Гергин. Има нужда Гергин, е самотен сам човек. Вързал го е дявола с тая глупост. Вързал го е дявола и не може. Обажда ми се един от Италия. Един брат от Италия. Брат Петрен. Аз съм роб на порнография. Имам си жена. И прекрасна дъщеричка. Като заспът, почкам телевизията и гледам тези гнусоти. Абе човече, абе кума да гледаме, това са гнусоти. Ама нема държиме бе. Абе това е демон бе. Аз го предлагах тук в църквата и го казах и името му. Това му е проблема в Италия. И Бог го освободи и той дълго години наред беше. И преди 2-3 месеца пак. Абе, оня порок пак идва бе, пак ме атакува бе. Ми викам, взимай телевизора из прозореца, върли го там. Ама не, аз вика на това, на интернет. На интернет. Разберете го, прави се умишлено да се разврати младеща в целия свят. Да се разврати младеща по църкви, по училища. Една учителка, казвам, не казвам нещо, тя изповяда пред мене. Брат Петре, част на класния наставник. Аз съм учителка на ученици от 10-ти клас. Ученици и ученички. Не знам с какъв език ма имаше нещо. И им раздавам по един лист. Въпроси към класния наставник. Всеки да напише въпроси към класния наставник. И ти казвам, половината от въпросите беха. Госпожо, класен наставник, обяснете ни как се прави секс между учителка и ученик. Как се прави секс между ученичка и учител. Брат Петър, пред Бога ти го говоря. Е, това са техните въпроси. Това са въпросите. Вие разбирате ли къде отива света? И сега, оня ден ми казах, че само чух вторник. Но вие не ме разбрахте и ми отговорихте. Ми те вече загинаха 200 хиляди. За един ден ще загинат 1000 души. Това 100 хиляди души. В един ден ще загинат 100 хиляди души. Това чувам от тебето. Нещо ще има да става. Какво да направим? Да се молиме. Може ли да не загинат? Може. Ако има някой да се застъпи. И да кажем, Господи, дай им шанс. Дай им шанс на тоя, дето си ги набелезал 100 хиляди да ги ликвидираш. Дай им шанс да се покаят. Да чуят словото. Да се замислят. Помогни им, Господи. В Хаитите,
За един ден загинаха 250 000 души в Хаити. 250 000. За един миг едно земетресение, знаете какво може да направи. Добре, има ли някой в Георги нещо да каже? Извинявай, ела напред, ела. Давайте да се молим за Иво. Моля ви се, за работата е сериозна. Ела напред. Тази нощ, Тони е сънувал, стана и вика, мама ми сънува, вика, брат Петър Велев, че води някаква група от 16 души. 16 души. И са купили билети да отиват на нещо като за Бога нещо. Какво? Некъде. Някъде за Бога. Обаче ти си казал, а къде? Ама ти се ядосал много драго и си казал, а къде е 16-тия човек, та го няма? Няма билет, билета си стои. Билета. Значи... Билет има билет за 16 човека, той го няма. А, него го няма, да. А кой е той? Не знам. Еми може да е Томи. Не знам. А той го е сънувал, Тони, така ли? Тони го е сънувал. Да. И... Да се ами, голями ви това са билети за небето. Тия 16-тия човек, това е някаква групичка, някъде нещо, защото... аз си спомням на времето, че един огромен самолет на Красно село и... Аз съм там, нещо съм в работа там, в авиацията и казвам на летците. Моля ви се и чакайте, още хора имаме, за да ги качиме. И те ви, айде, кога ще ми чакам? И почнаха да се събират и по едно време, така ми се дава псъне, аз не я познавам, нито я знам коя е. Тича една жена с две деца и викам, да не тръгнете, чакайте, това е Надежда Комарова от Русия. Надежда Комарова от Русия да дойде с двамата синове. Добре, добре, ще и чакаме. Знаете ли каква е историята с Надежда Комарова? Аз съм в Египет и сънувам сън, че една жена върви по един селски път и пада и почва да пищи. Не мога да го преживея, ще умра. Не мога да го преживея. И аз се събуждам. И казвам, какво значи това, Господи? Какво е това? Това е тази жена. Коя е тази жена? Легам и заспивам. И сънувам сън, че на ъгъла на масата, до леглото ми, има писмо. И на това писмо пише СССР. Баладински район, съм го запомнил, град Сарапов, Надежда Комарова. И аз пиша това писмо от Египет. Сънувах тоя сън. Сега някой казва, абе, що вервате в сънища? Това не е верно. Сънувах сън, че една жена върви по един път и пада на пътя и пищи и казва, умирам, не мога да го изживея, ще умра. Не знам, мисля си, че може би имате бъбречна криза, или сте болна от рак, или нещо друго, но вярвайте, Господ може да ви изцери. Не знам коя сте, не знам каква сте. И се прибирам от Египет. И на вратата една бележка. Явете се веднага в районното управление на МВР. Те правилното правление на мен и да. И тия викат. Абе, къде си я намерил тази рускина, бе? Да викам, каква рускина? На морето ли я намери, бе? Абе, каква рускина, бе? Абе, една рускина е писала до министъра на вътрешните работи писмо. Ето, чети, да видиш. И аз чета. Другаро министър на вътрешните работи на Народна република България. Моля ви да ме свържете с лицето Петър Иванов Велев. Аз съм Надежда Комарова, учителка в средно училище. Учителка. Член на КПСС. Моля ви да ме свържете с
това лице. И той е отравено от вика. Абе, що не се опраща с тази рускина, ми занимавате министъра, бе? Викам, не знам, бе, не знам. И взимам аз писмото и вече и казвам, бех в Египет, така и така командировка, аз съм еди кой, седи къси и тя ми пише. След това ми пише. Аз съм учителка в средно училище. Ожених се за един младеж. Много се обичахме, Владимир. Бехме много щастливи. Родиха ни се две момчета. Две момчета. Едното го кръстихме на името на мъжа ми. И бехме много щастливи. И имахме много приятели. Много приятели. Идваха ни на гости. Ние ходехме на гости. Бехме много щастливи. Но вашето писмо пристигна в деня на смъртта на моя мъж. Когато вашето писмо пристигна в дома ми, моя мъж се отдави в реката Дон. Вие разбирате ли, че Бог е знал, че ще се отдави? Той не. И сега КГБ казва, той откъде знае, че това ще се отдави? И аз сънувам, че един от там офицер от КГБ. Ти ли бе, аз ще това правя тебе. Ти ще видиш какво ще ти случи. Какво ще ти се случи? И аз си отговорих, аз съм християнин, аз вярвам в Бога, аз вярвам, че Бог те е призвал, че макар че си на КПСС и си невярващ и така нататък, Бог иска да спасиш ти и децата ти и роднините ти. Не знам какъв е бил мъжа ви. Много сте се обичали, съжалявам, не съм написах и аз вярвам в Бога. И тя ми отговори едно писмо. Как е възможно образован човек в 20 век да вярва в някакъв Бог? То няма Бог. Едно писмо ми написало атеистично и аз от тогава край. Но мисълта ми е, Господ си има план. И аз сънувам съм, чакай самолета да не тръгне, докато не дойде Надежда Комарова. А она е комунистка от Русия, трябва да се спаси. Вие разбирате ли? Да. Защо? Не знам. Баба и моя се е молила за нея, пра баба и дядо и. Затова, моля ви се, не дейте да съдите никого. Защото баба му, дядо му се моли за той. Да мое да повярва. Да мое да повярва. Жива ли е? Не е ли? Не знам. А, поп. А имената съвпадат с тази, която е била тук, бедната женица с лукчета, където се изхранва. Роднината на космонавта. Имената съвпадат. А, Надежда Комарова. Та е Надежда Комарова. Да. И она е, нали? Она. Обаче, по-късно получих една честитка за нова година ли беше, не знам, за Възкресение Христово. За Възкресение Христово. Честито Възкресение Христово. Аз идвах в България. Бех в хотел той е в горе Даралица Москва ли беше? Хемус. Срещу руското. Бех в хотел Москва и попитах там къде е хотел Младост, защото имам там един приятел познат. И те ми показаха, там е хотел квартал Младост. Но ми беше неудобно да ви потърся. Това беше и аз да й отговорих повече. Разбирате ли какво ви говоря? Бог иска да се спасат всички човеци. Ама всички. Не само 50-ните. Не само баптисти, не само православни или само католици. Иска да спасат всички човеци. А от нас иска да разширим сърцата си и да кажем, Господи, спасявай ги тия човеки. Спасявай ги. Спасявай ги, Господи. Тя е една сестра, аз си мисля за тия хора, дето ви казвам. 50 души, познавам от Оскар Лонг, 50 души от Конгрешанската, 100 души от 50-ната,
50 души от Божия църква и си ги вада ги сега и мисля да си направя един списък и те ще станат пак около 300 души. Половината са си преминали и една сестра ми казва, брат Петре, много интересен сън сънувах. Сънувах, че влизам в твоя хол и на дясната, от западната ти страна има един много голям кръст. Един голям кръст. Голям кръст. И целия е изпълнен с много звездички. И тия звездички пулсират, пулсират, пулсират. И аз си мисля сега. Не са петолъчки, нали? Не са петолъчки. Не са петолъчки. Звездички пулсират. И аз си мисля, че това са тия, дето сега ги събирам. От 50-та баптистка конгрешанска всички имена и сестра Динка ми каза да запиша нейното име. Аз съм го записал, но сигурно другия си. И това да правим, да се молиме за всички тия хора. Не да ги критикуваме, не да казваме, не може. Аре бе, толкова не може да фърлиш тези цигари бе. Ма не може бе, не може. Айде бе. Илика, абе фърли ги тия наркотици бе, фърли ги бе, не може, не може. За това да се молим за тия хора, а и за наци, който какъв недостатък има, да се молим, защото Господ иска да разширим сърцата си и не само нашата деноминация. Ние педицатите, ние баптистите, ние. Добре. Казвай, има ли друг? За Божия послава. Има трудно пътуване към Сливен и на два пъти много така опасна ситуация. Едно поднасене и другото пък беше в насрещното, чак до другия банкет. Добре, че нямаше коли от Бога. И Господ ме опази. Благодаря. Сега. Но в едни мъгли беше... Като се молих за... Мирослав, да. Значи с нощта се моли, посети голямо помазание за него. Значи той има нужда да се моли за Мирослав. Има нужда за него. Да укрепне. Господ да се смили и да го изсери, да се прослави Господ. Така, некои там дигаше ръка, казва, да, къде. Може да споделя нещо с тебе и със църквата? Чакай. Да сподели нещо. Може да споделя нещо с тебе и със църквата. От около 2 години имам един проблем, който от около 2 години се опитвам сам да го разреша. И тук наскоро една проповед слушах, ти каза, като имате някакъв проблем, потърсете помощта на църквата. И аз нищо. И следващата проповед пак, като имате някакъв проблем, потърсете помощта на църквата. Е, това е казано заради тебе, брат. И третия път беше миналия вторник. Ти говори за някакъв брат, който нещо такова ти каза, а той не потърси помощта на църквата. И аз от тия три неща разбрах, че Господ иска да потърся помощта на църквата. За теб. За моя проблем, който до сега съм се опитвал сам да се справя. Нали, моя проблем е, че съм измъчван от зли духове. Нали, те му казват шизофрения, нали? Сега какво ще да кажа, по принцип като се молихте за, като се молихте за Кристина, Криси, да. Бяхте една събота, организирахте цялата църква, имаше хора, които се молиха 7 дена подред, се молиха за Кристина и на тогава на тебе някаква сестра ти е казала за някакво момче, видяла, което от главата му излезе някакви корени или нещо такова, не си спомням. И ти каза, молете се и за това момче. И аз, това ме впечатли това момче, кое ще е това момче. И си мислих да не съм аз. Викам си, има още един брат, за който знам, че има подобен проблем като моя. Ама той тогава не идваше на църква. И нищо, нали? И вторника, нали, съботата ти ги предложи и те почнаха. Неделя, понеделник, другата събота се молеха. И във вторника, преди църква, както си бях в нас и мисля, че четях нещо в Библията, не знам. Изведнъж гърдите ми започнаха да дишам учестено, в смисъл както... Ама някаква сила ги движеше и
не дишах аз, а някаква сила ми движеше гърдите и дишах почестено и все едно нещо се опитваше да излезе от мен. Нали? И, но това беше, не бях освободен, но и нищо не казах тогава в църквата. И другото, което е, че като си нося дрешка за освещаване, обикновено в началото, като си слагах дрешката, злите духове почват да ми движат тялото. Не го движа аз, те почват да ми движат тялото, имат контрол на тялото ми и за няколко секунди и след това спират. И така. Е, това ми е проблема и другата ми нужда е, че след около година ще се наложи да си сменя работата, просто Господ да ми подари здраве, да мога на следващата работа да се справям с задълженията. Сега, бащата тук ли? Да. Ами трябва да се види, да се очисти къщата, но е възможно да ви правят нещо. Ние знаем, че има такива връжалици. Господ да ги смамре. Нали, аз ви казах в събота, че в събота ще дойде магиотница там, горе. Господ знае коя и каква е. Ние може да... Защото те се правят на светици. Аз съм ви казал за Мария от Мирково. Тя идваше на Солунска, молехме се, тя ставаше както от него и казваше видения. Казваше жената видения. Обаче един ден аз се усъмних в нея. И когато ние се молехме там, ние се молехме само... Ами казвам съм и като почвам от 2 часа до 1 през нощта. За 50 души имаше един по един, се молехме един след друг. И аз се усъмних в нея и като се молехме за някакъв човек, аз, тя беше зад печката така, не знам защо ходиш там до печката, свие си и там се молиш. И тук, като ние се молиме за този човек, нали, аз отидах до нея и я подслушах и тя повтаря. Да умре това човек, да умре това човек, да умре това човек. И аз се хванах за врата. Кой човек ще умре? И, нали, знаете историята, тя си ги събрала, а беше си дала къщата в Мирково за 50-ната църква, не събират нейната къща. А нейния племенник, Васко, ми каза, брат Петре, леля ми, свети вода. Как ще свети вода, бе? Тя да не е свещени, бе. Как свети вода? Абе, взима една вода, едно шише вода, вика, и говори, вика, аз знам малко турски, знам и цигански, но нито е цигански, нито е турски. Нещо, някакъв друг език, като на арабски език. Говори арабски, вика думи и нещо, и после каза, всички в църквата да пият от тая вода. Тая вода е светена. И ние пиеме. И като пиеме, вика, от тая вода, после ще ни се пръснат главите от болка. Абе, Васко, как ще пиете от тая вода, бе? Ама ти не знаеш, тя наплашила, вика, цялото село. И аз като я изобличих там, след това отидах на Бачо Киро и видях, че Милчо Тотев се моли за нея. Тя е коленичена до Амвона. И каза, брат Милчо, извинявай, знаеш ли, че тази жена е магиотница и чакал някой. И тя, като побегна по пътеката и излезна и спръкна, отива в Мирково и каза, сега ще видите какво ще му се случи на този Петър Велев. Сега ще видите какво ще му се случи. И Васко ми казва, Неля, казва, че ще те ликвидирали. Викам, ай да видим как ще стане. И аз съм на село съм, минава през прозореца един парцалим, грозен, черен мъж и казва. Не казва, аз го питам. Питам те, Божието име, кой си ти? И той казва, аз съм магиоснически дух. Кой ти изпрати? Магиосницата Мария от Мирково. За какво те прати? Да те мъча. Айде почне да ме мъчиш. Не мога. Защо? Защото държиш нещо в ръката. И аз като погледна ръка ръжен за печката, дето се ват. И като казах така,
сражена срещу него и той извъртва из прозореца и си замина. И след няколко дни казаха, Мария, майосницата, ослепя и почина. Не можа да видиме какво ще стане с Петър Вела. Има ги, бе, ето това е. Има ги. Друга, иди в църквата Света неделя и кажи там на Мария, писарката, занимаваш се с магии. Господ ти дава срок, един месец срок. Ще гориш в ада, ако не се покажеш. И тя срещнала сестра ми и казала, брат ти говори глупости. Брат ти говори глупости. Точно след един месец Мария почина. Имаше и там една Ана, пророчица, Ана, една кучица, куца така от Света неделя. Кажи на Ана да се покае. И тя вика, ела у дома на молитвена група. Отивам аз на молитвена група. Дома е отворен. Маса, на масата Библия. Върху Библията кръст. Събрали са се там. И сядам аз до прозореца и една сестра сяда до мен и казва, брат Петре, кажи некоя нова гледачка, вика, знаеш ли за некоя нова гледачка? Да викам, аз с гледачки не се занимавам. Ами, нещо за банка, какво ще кажа? Викам, ако ми дадете дума, ще ви кажа, думата ще ви кажа. И Ана, а те викат светицата Ана. Светицата и викат в Светане. И светицата Ана вика, между нас е дошъл брат Петър Велев, добре дошъл, заповядай, имаш ли нещо да ми кажеш, да ни кажеш. Ами викам, понеже ме попитаха тук тия сестри за Ванга, искам да ви кажа нещо. Ванга е магиосница, Ванга е лъжехристка, Ванга е фалшива пророчица, няма нищо общо с църквата. Разберете го това. И те се отделиха, тя отиде в друга стая, почнаха там да кадат и нещо да кълнат и нещо да правят срещу мене. А аз им казвам, покайте се, да ви... Какъв си ти, бе? Ти ли ще ни кажеш да се покаяме? И аз станах и си излезна. И след това я видех тая Ама в Света неделя. Иде при мен и ми, брат Петре, моля ти се да ми простиш. Защо, бе? Моля ти се да ми простиш. Господ знае защо. Господ знае защо. Те са правили нещо срещу мене там. Разбирате ли го, че те са в църквата? Те са вътре по църквите. Как се казва? Персида. На Бачо Кирилин дошла една жена Персида. Духовна парадина там, Персида така, Персида казала, Персида това. И аз пак съм умен съм. Иди кажи на Персида да се покае, защото й давам срок един месец живот. Ако не се покае след един месец сега. Тя ме изслуша и вика, това не е вярно. Това не е вярно. Викам, аз ти казвам. Отново ме виде на Бачо Киро и вика, ти ли бе, ти срещу сестра ти Персида говориш глупости. Викам, аз ти казвам това, което съм чул. Покай се, защото ще гориш в ада. Отивам трети път на Бачо Киро, питам ги там, бе, Персида коса, а не знаеш ли вчера Персида умряла? Господ ще ги изтреби тия магиосници по църквите, но правят пакости. Занимават се с мърсоти, занимават се с пакости. Ще страдат и ще се... Е това, което е станало тук сега с Владимир Мишнич, че е случайно това. Това са демони, това са бесове. Търси помощта на църквата. Моля ви се, нощеска, молете се, за Владимир, Господи, освободи го от тия бесове. Молете се, аз ще се моля и вие се молете. Дайте да се очисти църквата. И ако Господ открива за други хора, молете се, защото те това правят. Аз ви го казвам. Отивам на Калоян улицата. Една жена запалила една свещ, гори надолу, свеща гори и тя кълне. Да умре стария поп.
Да умре стария поп. И аз се панах да врат. Как ще умре стария поп? Кога си ти бе? Оп! Една група мъже и жени. И между тях светеца Георги. Светеца Георги ходеше на Бачо Кирон. И му викаха Георги Светеца. Защото постел по 7, по 10 дни, пълен пост. И човека пости. И той между тях. Викам, и ти ли си между тия? Не се бъркай, къде не ти е работа. Това поп трябва да умре. Светеца Георги, ходи на Бачо Кирон. Ето говоря го в Божия храм. Викам, покай се, защото ще ви изтреби Господ. И един ден на халите светеца Георги събрал младежите от Бачо Киро и им говори. Говори им глупости. Хвърчал над Господ, дига един ангел тук, хвърчи над София, над халите, не знам какво. А аз го слушам зад гърба му, панага така за рамото, викам. В името на живия Бог те питам, кой говори до сата ти? И той вика, Сатана! И те, ха-ха-ха, и смеха се, и той се окупити се по една гърба. Не, а Божия Дух говори до Сатана. Той е Сатана, вика, той е Сатана. Сочи ми мене, ама пека назад. И точно след около един месец Георги Светеца почина от пукане на апандисити от перитонит. Не съм клел никого. Не съм пожелал на магиосниците да умрат. Но, ако има между нас магиосник, да се опомни. Чака го огненото езеро. Чака го огненото езеро. Вижте, да страдат ето тия хора, не само те. И Криси, и други. Но, оня ден като се молих за Криси, я не знам, казах ли ми, че един брат от провинцията е получил такова откровение, в рода на Криси има извършено убийство. Трябва да се молиме да се покрие тая кръв. И аз онай вечер, като се молих за Криси, изведнъж виждам един гроб, такъв пресен, нали така знаете как се натрупат. Да. И на гроба едно дърво с едни такива надолу, надолу, плодчета, такива червени, тъмни, като... Горчибери. Такова грозде, кучешко грозде. Или френско грозде има червено. Не е френско. Това надолу виси така. Френското си е като храст така. Това е храст и надолу виси като... Може би е пък такива от бъсли, нали, те са такива. Има цареградското грозде е така надолу. Надолу. Е така е като надолу така и така нависено на гроба, на това гроб. А може и там некъде на такъв гроб, който е убит тъхна родина или има убийство. Какво да правим? Моя пра дядо Николчо в Долни Богров е извършил убийство. Дошъл е един турчин. Носил е едно момиче да го и го е вкарал в параклица да го изнасилва. И дедо Николчо с брадвето ударил турчина по главата и го утрепал. И сега там има параклис на тоя Лев. И аз лезнах там в параклиса и казвам на писарката. Абе, вие знаете ли, че тук в Долни Богров, викам, е имал един свещеник, и който е убил някакъв турчин. А, дедо Николчо, цялото село знае, дедо Николчо. Той турчин е носил едно момиче да го изнасила в параклиса и дедо Николчо го е съпредосил с. И викам, знаеш ли кой е този моя прав дядо? Той е мой прав дядо. И когато бех на 13 години, се обърнах е тук с головетла нагоре. След това сестра ми катастрофира на същото место. След това с сестра ми двамата пътуваме, тя караше колата и се завъртя. Точно като влизаме там от този път, който идва под Балканската, за Бургас, а ако идеше някой тир отгоре, ще да ни поведе. На същото место,
На същото место, летото, пътувам за Долно Камарци и един тир пука гума. Аз съм зад него и той спира. А коли изпреварват тира, аз съм за него. И за да не се удара тия коли или в тира, завих малко, натиснат спирачките, ама завих и застанах напред. Гумата му се пръсна на тира и той и дойдоха зад мен и свират. Абе, много сме страшна работа. Абе, виждаш какво стана там на пътя, застана и зад мен и свират. Какво свириш? И човека, а тия дето са, дето го, те и те спрели там до него и той тръгна с напред, там и направи път и аз си иде на същото место. Крапта на турчина ни преследва. И аз отидах при Войчо ми на време така. Имаме ли взимане, даване с Долни Богров? Имаме, вика, дедо Никола и Колчо, вика, там е убил някакъв турчин. И след това са му починали три деца на него. И след това той е вземал сираци от Долно Камарци и ги му синовил. От тях е, еди кой си каза ми там, кои са усиновени от него. Така че ние сме роднени с тех по тая линия, че те са усиновени. И тогава му се раждат още три деца. Той бяга в Долно Камарци, там горе в планината, където е манастирчето, зад Байра прави училище. Това училище е петото в България, Кирийно училище. И там е бил свещеник и учител и тогава му се раждат още три деца и едно от тия деца е моята прабаба. Моята прабаба Куна. И какво трябва да правя аз? Господи, почитам паметта на моя прадядо Николчо. Почитам паметта му, но се отричам от това убийство. Отричам се. И моите братовчеди, добре ли, какво да направи дедо Никол? Той е влачи там да изнасилва едно българско момиче. Абе, ще го удари с едно дърво, ще го зашемети, ама не да му пролива кръвта и да го убива. Ама лесно ти е, вика, на тебе да го кажеш. Нали? Лесно е да го кажеш. Защо? Ама братя, ама братовчеди, Бог казва, бе, не аз, бе. Бог казва, не убивай! Не убивай, защото кръвта на убитие не се очиства по никакъв начин. По никакъв начин, освен чрез кръвта на убиеца. Не се очиства по никакъв начин. Това, което ви разказах за Надежда Комарова. Господ да ни е на помощ. Добре, закъснахме много. Да се молим. Аз понеже нямам часовники. 9 без 15. А още една ръка. А, ела, ела насам. Ела. Миналата преди 2 години идвах тук и се молихме за моята дъщеря, която беше болна. И бях си казала, така сложила на сърцето и пред Господ, че като видим първите по добри изследвания, ще си раздам за здраве и съм донесла на всички, понеже моя баща е пчелар, съм донесла на всички по една кутийка мед за здраве. Може да ми споменете в молитвите си. Непременно. Следващия път искам... Ама какво става с дъщеря ви сега? Ами тая година след 4 години за първи път не смея да кажа да ми чуе. Не. Ама нема бе, как че не. Напротив, че угах църквата за слава на Бога. Да. За първи път изследванията бяха добри. За първи път от 2018. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Благодарим. Това искам просто да изпълня обещанието. Бог да ви благослови. И тък му е зима, смисъл вируси, да си пиете чая с мед. Меда е от Североизточна България. Да, мога ли сега да го дам, че много се забави, да, да ми чакат? Да, да, може да ми чакат. Раздавайте. Че сме спряли тук, като вече долу. Раздавайте. Здравейте, първо решки, аз съм положи нещо. Да. Ай, Боже. Искаш да това да ви питам. Снимате общо долу и горно към ай, снимате роднини.
години. Бой! Много и годно камачи години имате и 20 села. Да. Кое? Имам. И защото е лепино. Цялото ми, цялото село Долу Камарци, почти са ми роднини. А Горно Камарци? А Горно Камарци? А Горно Камарци също имам някакви роднини, ама там един на дядо ми брат, на дядо ми брат е бил там Горно Камарци и не ги познавам. Защото има върника и дядо, който в Македония там има върбене весело, едното е екшесо, едното долу върбене, едното е Горно върбене, едното е даже Георги Крайков, долу кърбено, околно върбене, са други хора, те са ги изпълно възбене. Само в Плегинско селото там са весело. Ами не мога да ти кажа, Бог да ви благослови. А, дадаха ми, дадаха. Е, ма моля ми се. Има ли на някой, на който не съм дал? Е, сега ще се, не сега ще се. А как ти е не да дадат, това е течен. Може да се помолим за благословение, между другото. Да, да ни осветим. Да, да. Всички има ли? Да. Къде казахте от северо-западно? От Утракан. О, от Утракан. Не, не съм ходил от Утракан. Бехме в... Кой беше това град там? Лудогорието, някакъв град, ходихме там в една църква, Руснак е свещеника, и този свещеник ни даде църквата и каза, ето ви църквата тук, ако аз ви притеснявам, може да присъствам, може да не присъствам, викам присъствам и няма проблем. И там си проведахме евангелизацията в православната църква. Разград, в град Разград. Свещеника се казва Димитрий Руснак, ама Руснак ли е украинец, не знам. А за Стъргил имаше ли? За Стъргил. За Стъргил и няма къде. Да кажи, Иване, кои камарчи ли познаваш? Камарчи. Да, не нищо. Майка ми ме водеше в Стъргил и една приятелка имаше от... Аз казах, сам по кой Стъргил, майка ми имаше там приятелка, която е по близкото Калово и Калофен. Остърги, имате и години, ще се помолиме, накъсняваме колкото са, да. Забрави часовника. Ама в църквата трябва да се ходи без часов. Без часов, да. Имаше едно служение по пътя към Емаус. Един брат ми разправяше и казва, хваляхме си часовниците и часове на ръст. Ела напред. Ама да можеш да не чуя. Не чувам, моля. Вие сте се молили за мене. Положението ми е критично и тежко. Имало е видение, виждали сте ме в черно, паднала и действително... Ама аз ти го казах в това. Три побоя. До смазване ми нанесоха. Била си до смазване. Чакай да ти кажа какво е видение. Ако не беше Господ и неговата благодат... Изслушай ме първо и ме изслушай. Влизаш в моя дом. Аз съм в кухнята. И ти влизаш, но си по-висока, може би колкото поле. И цялата си облечена в черна роба, с черна шапка. Така са облечени, по телевизията ги показаха. Не те обвинявам, искам да ме разбереш, защото хората ви гадай ти обвиняват. Така са облечени в черни роби магиотиците на Путин. Показаха ги по телевизия. И те кълнат всички хора, които говорят против Путин, да измрът. Нема да измрът, нема да стане нищо. Но ти си облечена в черна роба. Аз седа на леглото. Вратата се отваря на кухнята и аз заставам до теб. Така, от теб да те попитам какво искаш и ти падаш назад. Падаш назад и си удари главата там на мозайката и издъхна. Това виждам пред Бога, го говоря тук. Нали? Това виждам, това ти казвам. Значи в теб има тая чернилка, има омраза. Сега има омраза против циганите. Не, няма. А? Простила съм.
Простила съм напълно. Но те не спират да ме притискат, да ми посягат и ме заплашват и така. Простила съм. Сега, ние ще се молим за тебе. Ние ще се молим за тебе, Свет. Но не мога да ти кажа. Тая черна, това черно облекло, не мога да ти, да ти кажа, ти си знаеш. Черно ми е положението. Това е. Отсякъде. Мирният договор, точка по точка си. Ама с вяра. Обичам всички, няма ли всички. Има ли човек, който да ти е направил някакво зло на теб? Мъжът ти. Мъжът ти, обичаш ли? Да, простила съм и на него. Той си отиде без време. А, той ме докара до целият този живот. Но не знам, че ми какво прави. Да, да, той беше служител на СДВР, на 7-о районно. Беше въоръжен, опирал ми е оръжие. На 7-о районно е бил. И на СДВР, да. И всъщност аз не издържах, предадох се, тогава изпаднах това отчаяние и униние. Излязох от апартамента и той си отиде не след дълго, по един лош начин и без време. И без време. Не мина 50 и нямаше и 5. А неговата майка, баба там... Всичко е на небето. Всичко е на небето. А тя чакърната, чакърната, то можеш ли? Не, не. Защото беше труден човек, но съм гледала... Кротко, тихо, мирно, дипломатично успяват с мен. Да, само бъдете. И все пак трябва да му платиш. Лошото е, че и децата той обработи, много ги отчужди, те се държат студено, казват, ние нямаме майка. А те комунистите ли са? И това е болка и страдание. Имаха неистови, които и на най-върлите си романи и врагове, брат Петър, не познава. Имаш деца, нямаш деца. Ние сме роднини, кръв и плът, аз не съм ги усиновила, не съм ги заварила и довела и привела. И всичкото това и този живот... Отказват се от майка си. Ами не се отказват, но баща им успя да им втълпи, че той е всичко. А те материално, добре ли са, бащерите ти, добре ли са материално? Ами те са си на мястото, те са си в жилището в Люлин 5. Аз ощетих себе си. Те имат всичко. Те са добре. По никакъв начин на никой не съм навредила. Те са добре, обаче законодателът дава защита на съпругата на починалия мъж. Независимо от това. Да, но аз сама не се защитих, защото не си отстоявах правата, интересите и ето така става. Накрая си никой, като един ненужен предмет, всеки те гази, всеки те унижава и те подритва. Страшен живот. Как няма да съм вчера? Подозираш ли, че някой... Божията велика милост и благодат е всичко, град Петър. Аз ето цялата настръхвам. В най-тежките моменти само Господ и Неговата подкрепа. Добре, все пак ти трябва, трябва да промисли къде живееш сега. Сега къде живееш? Ами във враждебна в една къща, където ми се случват всичките тези истории. Една стая. Къде е това? Отнаем, враждебна. Враждебна? Да. И уж наймаше е малък, уж ти налева, обаче те непрекъснато са свикнали да искат още и още, лесно да получават пари, притискат те, изнудват те. Сега искат още 200 лева, аз няма откъде да им ги дам. Заплашват ме, гонят през нощи. Той бил бивш полицай. Абе цигарина. Нещо, нали правиха, брат Патриков, нещо правиха по там за... Дедо Иван нещо не правиха ли опити? Не, брат Петър, всякъде е много трудно, като си така. Много в България е абсурдно. Аз лично съм се сблъсквала и съм преживяла всичките тези етапи, варианти и какво ли не. И така, и с нощи се беше пак развихрил. Просто вашата куба свет и той си казва, аз като полудея става страшно. Имам пушка на втория етаж и я спалиша и трепе всичко живо. И аз почнах да се моля, затворих се в моята стайчка и бурята отмина. Кропна се. Ема той има до този момент. Той има много луди хора, които по-модяват. Ами не, той е много нервен, той е много агресивен, обаче еми непокаян човек, който... Ами вискал, не знам какво да направи. Трябва нещо да се направи. Това са фактите само. Трябва да се потърси помощ.
А, извиках един път на третия побой, който беше много тежък, се обадих на 112. Не съм искала иначе, аз гледам да е тихо, дипломатично, леко, меко от тази страна, от онази страна, безболезнено да е за всички. Нали? На 112 дойдоха служители, млади хора. Бяха много така внимателни и разбрани. И ми повикаха Илинейка. Те сами, аз не съм искала нищо. Обаче не е напразно, защото кръвно 200 на 100 ми измери лекар. И вика, вие какво правите? Това е страшно! Ама падате и ми говори... А ти съгласна ли си този въпрос да го подигнем пред телевизията? При някоя телевизия? Ами брат Петър Белев, Божието решение и намерение. Не знам, аз самичка се боря и отстоявам и колкото мога издържам, но това е. Но... Защото ви сега, искам да ти кажа, че горе-долу имаше един такъв случай и подигнахме въпроса пред Цветков, той може да го прости, и нещата се разнистиха и тогава се оказа, че и тя има вина, че и тя има проблеми и жената. Че тя е правила порази там на майка си, е правила номера и така нататък. И в крайна сметка тази жена почина. Отиде си, но какво да ти кажа? Може така да останеш. Няма кой, няма. Не мога аз да те поема, аз съм на 88 години. Няма кой Панчо или кой да се вземе, всеки си има проблем. Всеки има проблем. Можем и само да се молим. Да, да, именно това е най-важното. Искам да ти кажа, че трябва... Всеки ден им казвам, че искам да имаме прилични, нормални взаимоотношения. Нищо общо взимане дава не още. Беше, но просто доколкото имаме допир и контакт, да няма конфликти и разправи и скандали. Еми, е добре, приемам и на следващите 15 минути пак започваме. Ние там не можем да се бъркаме, защото те са си на квартира там, те имат право на тази квартира, могат да ти изпъдат, могат, те нямат право предимата да ти изпъдат. Но... Не, те са също като мене наематени, но впрочем няма яснота. Колко плащаш там? Ами 100 лева ми искаха, сега искат още 200. 300 лева? Не, това е, ако си закъснявал от предните месеци... Не съм, платих на 16. На 16. Добре, това е, си... Ема не си договор. Послушай ме сега, да. Послушай ме. Тук е едва един младеж. Той живее на квартира, някакъв хотел и плаща 15 лева на вечер. 15 лева. Какво да. Значи това? 300-450. 450 лева на месец. Обаче всичко му е уредено. Е, така. Има креват, има чершафи, има си, нали, има си. Така че съвсем трябва да помислиш нещо. Не можеш да стоиш там на, на 100 лева, а после още. Може да бъде и промисъл. Пенсия а, имаш ли? Много малка. Колко ти е към? Еми към 400 лева. 400 лева. Малко е. Трудно се справям. Ето лекарства скъпи, те непрекъснато... Не, да може ти 400 лева трябва само за квартира да живееш. Ами аз фактически в моите помещения и стаи имам само една кружка, нищо друго не ползвам. Немаш ли от твоите родители нещо наследство? Не съм само аз. Там има и други наследници, са наследници, искат да водят дела да се съдиме. Там пък друга катафония. И просто и там пък финанси за адвокати, което аз няма как. А и не искам с никого да се съдя. Просто не искам. Искам да се съдиш. Не искам, да, никога не съм се съдила в този живот до тук. След това пирдоката. А на тихо, бойче, може да се спри. Има ли някой да каже нещо? Има кризисни центрове към общината, които приемат хора. През деня трябва да са навънка, но през нощта и вечер ги прибират. И то особено през зимата. И знаеш ли за това кризисни центри? Може да ходите. Има някакви такива варианти, но... В сахарна фабрика има. Къде? В сахарна фабрика има.
Да. Там ние ходим с тебе и с такъв център, такъв. Затова на та по-английски, на учителката по-английски Синей. Синей. Как се казваше, забравя, то помнички. Да. Той беше там в този център. Ходеше в този център, но сутрин в 8 часа трябва да искат да напуснат, а вечер ги приемат само за спане. Еми, все пак е нещо, само за спане. Не, има и храна, и лекари, всичко се преглежда с ги там. Ама не дей да кажа, ама аз не искам. Ала, не, брат Петър, ама в студовете да си навънка през деня, какво да направите? Ама, бе, разбирам те, в студовете да си навънка, ама ще намериш нещо. Все пак това е нещо там, през нощта да спиш на топло, а като си на студа през нощта. Слидаш в метростанциите, там е толкова. Абе, метростанциите, и там е течение, и там в метростанциите. Да се молиме, Господа промисли, но това ти каза. Ти се молиме, да но ни чуе там, някой да помогне. Аз имам убеждение вътрешно и увереност, че тези хора, Бог ще ги докосне, ще ги промени, ще ги по някакъв негов начин, не бе? Кой? Това се не е изпод циганско там. Те са майка, син и на сина 10 месечно момиченце, дъщеря. Добре, а дъщерите ти да се молиме, дъщерите ти Бог да ги промени. Ами амин, брат Петър. Това е нещо, което е генерално. Ами генерално Господа ги среща тия дъщери. Да се опомнат, да се светат. Аз не искам нищо, аз искам... Абе, ти не искаш. Добре ли, ако ти... А ти искаш и дъщерите ти да горят във ада, а те ще горят в ада. Да не бъде. Ако не се... Как да не бъде, те не се хаят. Може да изгони майка си и баща си, какво ще стане с те? Не, не съм изгонили. Аз просто не издържах на турмоза и малтретирането от страна на баща им. Нали? Те нямат вина. Просто те бяха и по-малко. Те нямат вина. Но сега вече... На весела. На весела майка е почина. Обаче весела и майки се бие. Коя весела? Тази? Весела, висока. Се биех и тя ми се обажда по телефона. Майка ми ме е фанала сега за ръката и ме удра и ме и върти ръката и се бие. Ми майка и почина. Братята и не искат да я видят. Тя. И с тек се е скарала, не искат да я видят. А какво направим ние сега? Все пак и тя има някаква вина, че с майка си се пие. Ами няма през вина, никой причина има от всички страни. Но... Добре, но той е сън, аз ти го казвам, не съм го излукал из устата си, намирам се в Божия храм. Падаш по гръб, удър си главата и умираш. Това, а тая черна дреха са твои мисли. Тия черни мисли са в теб. Ти каза, на всички съм простила, на всички съм простила, но ако помни злото, ако злото стои в тебе, какво те е правил мъжът ти? Какво те е казала дъщерята? Много лесно се съгласяваш и казваш. Ама те, не, ама сега казвам, бият ме там, бият ме. Брат Петър, на себе си не съм простила. Ема трябва да простиш и на себе си. Ама и на тия хора, дето казваш, бият ме, ти не си им простила. Ти щом се оплакваш. Ама добре, ама цялото тяло ме боли, това е от няколко дни. А точно когато е било вашето видение, става третия път. Да, преди беше една, преди две седмици. Да, не миналата. Много скоро след вашето видение. Фактически това е било предупреждение за мен. Да, и беше видение, не е сън. Да. Видение беше. Това е предупреждение, внимавай. Но те ще бъдат променени, стигаме. И така. Добре, да се молиме. Моля ви да се помолиме за Божидар. На 20. Който е болен от остра лимфобластна левкемия. В болница е от днес. Започнали са да му правят химиотерапия неговите родители Вероника и Александър. Много го обичат и се молят за оздравяване. Благодарим на Бога и на всички вас, Галина. Моля се Бог да благослови Анастасия.
да бъде здрава и благоразумна. Амин. Да я опази от всичко зло. Моля се за милост за Никола и дъщеря му лиси. Дъщеря му Екатерина, която е с шизофрения и много тежка съдба. Баща й вече не знае как да ѝ помогне. Милост Господи, толкова измъчени хора, сега като излизах на вратата един младеж, да говорихте с него, това е болен от шизофрения. Питам Стефане, какво става с тебе? Много съм бе, сърцето ми бие като картечница, вика така, взима, вика аспирин, не знам какво взима. От време на време го вкарват психиатрията, стабилизират го малко, пак се върне на третия етаж, ти го знаеш, виден, нали? Пълен такъв. На другия вход има момче и момиче, може би си и брат и сестра. И двамата са болни от шизофрения. Народа е болен. Народа е болен, страшна работа. Милост Господи. А и тук има още една бележка. Сестра Гинка, Димитър и Гвоздодар, Валентина и Екатерина. Имената да се запишат в моя в списъка. Аз ще го взема това листче. Те бяха записани, ама просто после се промениха някакви. Боби го включи, да боя. Да, Боби да се молиме, нали, да не знаем какво е състоянието. О, милост Господи. Кара някакъв курс на химиотерапия, предполагам. На химиотерапия. Знам само, че е Боби. Мирослав, също. Ако можем да мен... Бойка малката. Владо. За Владо. За Владо! Влошни отношенията. Много се влошиха отношенията и с квартиратката Людмила. Тя светла има представа, знае за какво става дума. Добре. Като тя живела. Господи, ето ти виждаш колко много са проблемите на този наш народ. Първо те молим за сестра Светла. Господи, изхвърлена, бита, гонена от мъжа и той си е преминал. Ето тя се моли да му прости всичко, каквото той е съгрешил, но явно и дъщерите й не са могли да я разберат. Заявили се, че те нямат майка. Моля те да им даде спасително покаяние. Милост Господи. Моля те за дъщерите на Светла. Господи, срещни ги. Говори им на сън, в нощно видение. Това, което даде на мене, че Светла падна, ти удари главата в мозайката, да го видят и те, да се смират над майка си. Милост Господи. Господи, намери ги ти, тресни ги, събуди ги тая нощ, не им давай сън. Цяла нощ да не мога да спат и да мисля за майка си. За да не ги мъчи съвестта им после. Моля те да промислиш и за Светла, ти знаеш къде има такива спешни центрове или къде има такава квартира, която да намери, тя да намери благоволение към хазайна, да не се бият, да не се карат. Моля те да й помогнеш, Господи. Само ти можеш да избавиш и да й помогнеш. Ето църквите се хванат, че просперират и са пълни с пари. И пишат книги, в които казват финансите на нашата църква достигнаха завидни размери. И ние те молим тия църкви, които имат тия завидни размери, да се погрижат за тия църкви. Благодарим ти за това, дядо Иван, свещеника, че той се грим за толкова измъчени души. Моля те да му дадеш сили на него, но да се явят и повече такива свещеници, такива пастири, такива църкви, такива сиропиталища, ако трябва да се правят за нещо
щастни и измъчени хора. Молиме те да я опазиш от греха, да я опазиш от сатана, да я опазиш от сатанисти, да я опазиш от антихристи. И най-вече да спасиш душата ни, Господи. Мили се за нея и помилвай я. Също те молиме и за Мария, която гори, гори, и хвърля икони, докара я до покаяние, защото не знаеш какво прави. Покажи им се, Господи, такъв какъвто си, да се свести, да се опомни. Да. Молиме те, Господи, за тоя пожидар, който е на химиотерапия 20 годишен младеж. Господи, цели кръвта му. Малък, на две, на две години. На две ли? Да. Тук ми се видяха 21 начин нещо. На две години това е детенце, Господи. Смили се за това детенце. И цели кръвта му. Възкреси костния мозък, да се произвежда достатъчно кръв. Също те молим и за Иванка. От Елимпелин, която е със същата диагноза, възкреси костния мозък, Господи. Мили се на Иванка и Цария. Молим те и за другите сестри и братя, които ти, Господи, и цари от рак. Молим те за сестра Мария. Защити я, опази я, за сестра Паришка. Защити я, опази я. Молим те и за другите сестри, които беха и царени, защити ги, Господи, опази ги, лекарите не могат да помогнат, те това знаят. И сега те моля за тия две сестри, едната, която е долу камарци и са болни от рак. Силвия от долу камарци и другата Силвия, Господи, тия две силни, благослови ги, болни са от рак. Изцери ги, помилвай ги, спаси ги. Амин. И опази ги също така от химиотерапиите и от лъчетерапиите. Молим те за пълна победа в живота на Теменушка, на Христово сина и на Панталей. И сега за Боян, който е в Австрия. Господи, помилвай Боби. Господи, спомням си, че сме се виждали и сме ходили в доктор Лен. Ето днеска си спомних за всички тия хора, които сме се забравили. Молиме те, Боже, помилвай него, помилвай Мария, помилвай сина му Веско, помилвай Господи и дъщеря му, забравил съм как се казва. Благослови целия му дом, Господи, помилвай ги, спаси ги и цели ги и подари дълъг живот на Боби, Господи. Дай му дълъг живот и цели кръвта му, и цели белия му дроб. Регенерирай белия дроб, да може да диша спокойно. Ето след молитвата той се подобри. Но те молиме за пълно изцеление. И отново и отново те молиме за брат Мирослав, Господи, изцери бъбрека му. Изцери и стопи това туморно образование на кръка му. Болестни душе, гази на болестите душе на рака, напусни крака на Мирослав. Амин. Напусти тялото на Мирослав. Амин. Напусти душата на Мирослав. Амин. Напусти духа на Мирослав. Амин. Отиви там, където Бог те оприел място за мен, те са дух на сила, любов и себевладение. Господи, регенерирай го в река му. Регенерирай го и цели го, Господи, слава Тебе, благодарим Ти. Молим Те, Господи, за брат Владимир. Нападнате от някакъв нечист дух на шизофрения. Дух на шизофрения, на лудост, на натрапчеви мисли, в името на Исус. Напусни Владимир. Амин. Напусни сърцето му. Амин. Напусни душата му. Амин. Напусни ума му. Амин. Напусни духа му. Амин. Напусни дома му. Амин. Отиви там, където Бог ти определил място. Амин. Не се връща и не увреждай друга душа. Амин. Господи, развържи, освободи го и помилвай го. Молиме те за деси, Господи. Развържи, освободи тази жена
Молиме Те, закри си, Господи, не знам какъв е този гроб. Не знаем какво е това убийство, но ние Те молиме. Очисти дети от кръвнина. Очисти криси от кръвнина. Очисти ги, помилвай ги, Господи. И смили се за тях, слава да бъде земята си. Мило за криси, Господи. Мило за криси, Боже. Смили се на Твоя дом за сестра Розалия. Развържи, освободи и цели криси от този демон. Молим Те сега, помилвай ни всички нас. Бъди с нас, Господи, ръководи ни, пази ни. Дойди душе святи и мили. От темето на главите ни до пръстите на краката и цели всяка болест и всяка немощ. Възстанови ни, цели ни, помилвай ни, Господи, слава Тебе. Бъди с нас и ръководи ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен на Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил в Дух Светаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Дух Светаго Господа Животворящия който от Отца изхожда от Отца се кланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, средства и апостолска църква, и изповядваме на Духа Жерени за опрощаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За светло виждане един от тези часовниците, които стоят плътно до стената високи, с махало и тик-так. За светло. Живота върви, няма да умреш. За Мария, която фърли икони, горкой. Горкой? Да. За болница от рак. И за тези, които са болни от шизофрения, аз на Влади му казах изповед по мирния договор, а и за това детенце, което е болно от левкемия, родителите да се покаят по мирния договор. 2 Коринтияни 5.20, Исаия 27.4.5 и Яков 5.16. Да, това е. Аз на за Владимир казах. Значи това е, друго няма. Бог да ви благослови. Най-вече изповед по мирния договор. И за психично болни, и за раково болни, и за
тежко болно. И за всички ми болни, и за леко болно. И ние трябва да се молим за тази Господ да ги защити и опази. Кажи. Показвахме символа на вярата. Какво? Докато казвахме символа на вярата, има пилна. Какво само докато казвахме символа на вярата, имах много атаки. Атаки. По време на... Ами да. Моля ви се, продължавайте. Тие, които предполагате, че ви правят магии, че ви кълнат символа на вярата. Сутрин ставах със символа на вярата. Лега си вечер със символа на вярата. А обаче, когато го казвате символа на вярата, да не минава сам през устата, а да минава през сърцето. И ще забележите, че се разсейва. Ако имате атаки, ще се разсейва. Ще се върнете. Ако се разсейваш и си мислиш за друго нещо, остатки говорят, нали, единороден, роден от отца, светлина от светлина, умът ти отида на друго место, спираш. Почваш отново. Целият символ на вяра да мине тук през сърцето, не само през устата. И тогава Господ, нали, това го казват хора, които са специално за атакуваните от шизофрения, от други демони и бесове, те ще ви атакуват, но вие трябва да се съпротивляват. А ние трябва да се молим и по-усърно. Повече и по-усърно и нещо. Погледнете домовете си. Погледнете домовете си, ние сме свидетели на тия работи, не ги подценявайте. Ето тук, това е брат Игорел, там книгите ли на Джос Майер. И вътре книгите съскат като змии. Не искат да горят, не искат да горят. Други един ще ви каже, той бе си направил там предишната работа. Слагат ги там на една скара, наръсват ги с такъв... С специален препарат, такъв... Препарат, който да гори много. И тия книги, некои от книгите гърмат. Гармат, защо вътре в тия книги е словото на сатаната, словото на бесовете. И като ви го говорим и тия, вие си мислите така, нали, абе книги, нали, верно, има и книги поучителни, литературни, но по принцип, Свети Иван Кръщатски не го признават протестантите, той каза книга, в която нищо не пише за Господ или за Бог, е безбожна книга. Книга, в която има на класиците, които се чита от богословите, че може да се четат класиците, в тия класици има поучения, които са свързани с Евангелието, са свързани с убийството, са свързани с ревността, са свързани с греха. Има полезни неща. Обаче, аз ви казвам това, което моя зет беше главен четоводител на Съюза на писателите. Чувате ли какво ви говоря? Имаше конгрес на българските писатели. Човек от Централния комитет на партията е дошъл на този конгрес и казал стихосбирка, книга, в която нема нещо написано против църквата, против вярата в християнската вяра, да не се печата. Вие разбирате ли това? И книгите на християните са пълни с такива книги, в които пише против църквата, против християните. И също така, ако имате такива книги, които ето на мен ми донесаха, наистина верно, това са верни работи. От историята, нали? Католиците и инквизицията. И сега ние това ли се занимаваме с инквизицията? Ето, Панчо бехме в Франция. Те са, нали, французите се занимават некога с инквизицията. Бог и цари една французойка от Драк, а другата и цари от Бюргер, краката. И той пастир на другата църква, дето беше казал на
Как се казваше той от Силистра? Беше на квартира при тебе. Как? Сещаш ли? Ти сещаш? Не са уния, брате, а те бяха от Рус. Да. Той патер беше казал, когато Бог ви цари това момиче, Зара ли се казваше, Сара, Зара, от Бюрген, издавеше страна в църквата и изкачал в църквата двама брата, със помен се молихме, Бог ви цари, ви цари, щеха да ви режат краката, той казва, моля ти се, млъквай, ние ги знаем българите какво представят. Ние ги знаем българите какво представят. Обаче замина за Италия. И отидахме с Плавен и с Данчето, Данчето ни превежда. Неговата тъща умираше от рак на белия дроб. И той като се връща от Италия, тя е царена. И тогава е казал там в църквата. Извинявам се, аз казах нещо против българите, сега си взимам думите назад. Наистина 70 души българи тук съсипаха авторитета на България. От сега трима българи, които са християни, възстановяват авторитета на България в България. Абе, как се казваше? Мога да се сети как. С жена си, Пламен знае си. И той го е чул, нали? Дойде и не го каза. Така че, тия хора са французи. Техните деди са преследвали, имало инквизиция. Еми, православната църква също са преследвали тук боговилите. Тия нашите пра-пра-пра-пра деди може да са ги преследвали. И тя аз ти съм виновен. Дали, ние ли сме виновни? Така че това го изфърлете от домовете си. Изфърлете го от домовете. Сега тая калинка носи, а инквизицията, нали, папизъма, той съсипа християнство. Не е папизъма, дявола се мъква навсекъде. И да знаете, че в събота сме от 2 часа. От 2 часа, за да може по-рано да привършим, понеже е пътни вечер. И сега, благодата на Господа Иисуса Христа. Любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, амин. Да бъде с всички нас, амин. С домовете ни, амин. С родовете ни, амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, амин. Цяла България, амин. От целия свят, амин. От сега и до века, амин. Амин. Господи, молиме те за тия души, които сестрата предлага, да ги помилваш, да ги благословиш. Това детенце на 2 години. Да. Моля те за Миколата, който цениш, да го благословиш. Молиме те за неговата дъщеря, болна от шизофрения. Мамри този демон на шизофрения. Да дойде между нас, да се молиме за нея. Господи. Благослови ни, помилвай ни. Молиме ти за брат Юлиан, Господи, има ли нападение сега в момента по време на символа на вярата? Защити го! Амин. Опази го! Амин. Господи, защити го! Слава да бъде ни! Амин. Амин! Значи, когато говореше за шизофренията, гръмна уреди. Дай Боже да се чуе добра вест за това момиче, дъщеряво на Микола, да дойде, да се молим и за нея и Господ да ги разбере тия хора. Но пак ви казвам, гледайте за